Вярваме, че ти пред нас от Твоето. Не те виждаме, но те усещаме Твоето присъствие и затова те молиме всеки един от нас, който е дошъл с проблеми, с нужди, да си излезне от тук зарадван, олекотен, ако има от време, върху себе си да го остави на това място. Ако има от големи грижи, да ги остави тук и да ги предаде на теб и ние вярваме, че ти ще разрешиш всички наши грижи, но ако вярваме и напълно ти се доверим, молиме те за болните, за страдащите. Господи, ти ни изпитваш с болните, как ще бъде нашето отношение към нас, към тях и ние те молиме, Боже, да ни дай сили, да ни дай твоята мъдрост, твоята милост и твоята любов към човешките същества, колкото и грешни да са. Молиме те, Господи, помогни ни да не заприличаме като фарисеите. Ние четеме вече в Евангелието на Марко, че още първите глави се сблъскат с тия фарисеи, които беха лицемери, които се правеха на вожди, които се правеха на много вярващи, много святи, но се оказа, че не е така. Да не бъде и с нас така, защото ти не си дошъл за праведници, но си дошъл да призовеш грешните на покаяние, за да може да спасяват повече и повече души, употреби ни и нас, Господи. И ни дай дързост и смелост, с пълна дързост, както казват апостолите и първите християни след Петдесетница, да проповядваме Твоето Слово. Молиме те, сега благослови нашето събрание, и ни от глава на глава, и цели ни, освободи ни от светския дух, помогни ни да мислим върху това, което четеме, защото то е вечното. Помогни ни да търсим Твоето Божие царство навсякъде и останалите неща ще ни се прибавят. Все още не можем, Господи, ето с тия бележки за материални неща, за неща, които не са от някакво голямо значение, се предлагат да се молиме, а за спасението на нашите най-близки много често забравяме и затова те молиме сега за нашите роднини по плът, на бащите ни, на майките ни, близки, сватове, кумове, всички роднини. Господи, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите. Слава да бъде на името ти, алилуя! Алилуя! Благодарим ти, Господи! Вярваме, че си между нас. Помогни ни ние да бъдем в теб, ти в нас, както ти беше в Отца и Отец беше в тебе, където и да сме. Винаги и навсякъде да помним Твоето име, да викаме към тебе и ние вярваме, че си бърз избавител, че си до нас и може всеки миг да ни помогнеш. Помагай ни и в трудни моменти, и в нетрудни моменти, винаги, когато имаме нужда от Тебе и викаме към Тебе, бъди ни бърз помощник. Господи, дай ни отворен ум да разбираме Писанието, да не се препираме заради букви, заради криво разбирани стихове, но да разбираме и да приемаме Духа на Евангелието. Слава да бъде името Ти. Бъди с нас и ръководи ни в името на Исус. Амин. Yeah.
Тития. Е, казва, дума, нали ви сте? Е, какво, ама, нали вярваме, нали това пеем, че вярваме? Е, добре, айде, казвай, айде 5-7-2, аз нямам злото. 5-7-2. Аз нямам злото. Тъчно, так му е на тази част. Да, так му е на тази част. Аз нямам злато, нито парсеро, но yeah.
Четвърта глава Евангелието от Марка. И пак да почне да получава край морето, и понеже при него се събра много народ, той влезе в кораба и седеше в морето, а целият народ беше на сушата край морето и получаваше и много с притчи. И с учението се им говореше: слушайте, ето излезе се язда все. И случи се, когато сееше, едни зърна паднаха край пътя и долетяха небесните птици и ги скълваха. Други паднаха на каменисто място, дето нямаше много пръст и скоро поникнаха, понеже пръста не беше дълбока. А когато изгря слънцето, бидоха попарени и понеже нямаха корени, съхнаха. Други паднаха в търни и израснаха търните, заглушиха семето и то не даде плод. А други паднаха на добра земя и поникнаха и почнаха да дават плод, който поникна и порасна
и принесоха плод 30, други 60, а трети 100. И казваше им, който има уши, да слуша, нека слуша. А когато остана насаме, окажаващите го заедно с 12-те го попитаха за причина. И каза им, вам е дадено да узнаете тайните на Царството Божие, а на ония външните всичко бива пречи. Да гледат с очи и да не виждат, да слушат с уши и да не разбират, понеже те се боят, да не би някога да се обърнат и да им се простят греховете. Им казва, нима не разбирате тая притча, как трябва, как тогава ще разберете всички притчи. Сеячът се е словото. Посеното край пътя означава ония, о които се сее словото, но при които след като го турят този час, дохожда сатаната, след като го чуят, този час дохожда сатаната и грабва словото, усято в сърцата й. Също и посеяното на каменистите места означава ония, които след като чуят словото, веднага с радост го приемат. Ала нямат в себе си корен и са непостоянни. После, като настанат скръп или гонение, заради словото, то с част се съблазнява. Посеяното в търни означава слушащите словото, но които грижите за този век, примамливото богатство и други пожелания, като влезат в тях, заглушават словото и то бива безплодно. А посеяното на добра земя са ония, които слушат словото и приемат и принасят плод. Едни 30, други 60, а други 100. И рече им, за това ли се донася светило, за да се тури под крина или под патър? Не за това ли, за да се тури на светилник. Понеже няма нищо тайно, което да не стане явно. И нищо не е станало, за да не бъде, за да бъде скрито, но за да излезе наяве. Ако някой има уши, да слуша. Нека слуша. Може да се. Така, притчата за сеяча. Сеяча е кой? Господ Исус Христос, апостолите, християните, които сеят Словото Божие, проповядват, пръскат Словото Божие. Тук искам да ви кажа, че има изказвания, и аз съм на това мнение, че... Четвърта на този 15-ти. Ние се молихме години наред и у дома, в моя дом, и по домовете, и по църквите за съживление в България. Помните ли? Аз съм се молил, тя се моли, други сме се моли. И съживлението дойде. Дойде. Дойде промяната. Започнаха да излизат по стадионите, по площадите. Малко се пооплашиха атеистите, като видяха площад демокрация, беше тогава цялата в свещички. Или идваха от Швеция, от Америка. И аз си спомням Дейвид, покойния Дейвид Улкерсън, отбор, за които ние техните свидетелства, нали сме ги преписвали на пишуща машина на ръце и сме ги разпространявали, а те дойдоха тук. И видяхме с очите си едни хора, които проповядват Дейвид Улкерсън, пълното и чисто евангелие, които изобличаваха, сееха и изобличаваха. Имаше специална конференция за пастири.
И си спомням неговите думи, вие, които разпространявате Евангелието, които, които служите, свещеници, пастири, владици, къде са вашите родини? Децата ви къде са? Къде са? Защото на голяма част от пастирите по това време децата им беха в света, аз понеже познавам. Тук там на някой пастир децата. И сега е така. Ето, има един пастир, днеска научих, че съм му взимал книжката за няколко години, защото се е напил. Освен това, той не е кръстен. А този пастир постоянно говори за водното кръщение, а негове си не, нема водно кръщение. И това съживление дойде. Напълниха се площадите, пръснаха. Но атеистите веднага вземаха мерки да се заглуши това съживление, да се смачка. И хората казват, успяха. Обаче аз казвам, че не се успяха. Знаете ли що? Защото словото е посяно, ама още не е ликнало. Тия хора, които беха по площадите, които чуха, които видяха с очите си. Един ден се моля и казвам, Господи, долу към Марти съм говорил на много хора. Раздавал съм много библии, евангелия, нали брошури. Ама един нема в църквата, какво става с тия хора? Бе? И нали ходили сме на евангелизация в Горно Камарци, в Стара Гяла, молили сме се за болни, има и церени болни и сега всичко. Като че ли утихна, замря. И тогава сънувам сън. Не бой се, виж полето. Цялото поле е такива стърчета са поникнали. Не бързай да жънеш. Не бързай, друг ще жъне. Вие сейте, а друг ще жъне. Така че сеяча е Господ, сеячи са апостолите, сеячи са евангелизаторите. Това семе попада, но вижте колко малко хора ще повярват. Само една четвърт. От тия, които са чули словото, една четвърт ще повярват. Едната четвърт слушат, може би и чуват нещо, но веднага идва дявола и отнема словото, което са чули. Да, от памета е ми четвърт. Това ви казвам, защото съм си правил експерименти, отивам в някоя евангелска църква, след като спре, аз познавам във всички евангелски църкви хора, приятели и така нататък, и ги питам, каква беше проповедта, върху какво говорих, абе какво говориха, бе? За каква беше проповедта, каква беше проповедта, и абе, да бе, казаха един пример, там един знаеш ли, там бил изцелен, не, не, не. Върху какво говори, какво е стол, какво говори там, за какво говори път. Душала е дявола и ме отнел това, което заслуша. И затова ние говориме, покойната моля, моята леля Ана, дали Бог да е простича, споменавам, тя казваше, аз отивам на църква отпред до алтар, да не гледам кой какво прави и кой какво, какво си говори. Защото иначе нищо не разбира. Вие нищо няма да разбирате. Не ми се сърдете тия, дето сядате отзад. Защото обикновено гледате да видим кой приза. Нали? Кой приза, как е облечен. И, се, и това е работа на дявола. Да ви разсеива, да мисля и нищо да не чуете. И нищо да не чуете. А това слово трябва да попадне в сърцата ни. Ние да разсъждаваме върху него. Да мислиме какво означава. Обаче, дявол го ограбва и то не дава никакъв плод. Другите са, които са камениста или песеклива почва, веднага пораста, веднага повярват. Тото те са хората по емоциите, веднага повярват, но когато дойде изпитанието, когато дойде гонението срещу християнството, то същия час се съблазнява. Съблазняват се, отпадат от вярата и казват, ами аз съм се заблудил, ами аз съм се облекал, ама. Затова не се притеснявайте, когато говорите на някой човек и той, защото вчера си говорих с един брат Данчо, той отишъл да говори там на някакъв, гледал го измъчен човек, отслабнал, такъв,
скромно облечен, започна да му говори за Бога. Човече, знаеш ли, че имаш безсмъртна душа, че Исус Христос те обича? Вика той, като скочиш, щеше да ме убие. Махай до тук! Как говори Тот? Не говори Тот! Вика, леле, какво става? Еми, става, защото ти си почвам да говориш на духа на Антихриста. Той човек е Антихрист. И когато има такива страни, се страхувайте, заминавай си, продължавай натам. И мене ще бъдат вчера. Един ден гледам на една пейка с една един човек с един крак. И аз седам до него и почвам да му говоря. Знаеш ли, че Господ обича страдащите, болезуващите, сиромаш, той като стигна патерце. Да се махаш от тук, седма, махаш от тук, вика му, леле. А аз си мисля, че тия, които страдат, са по-лесни да приемат Господ, нали, защото страдат горките, ама не е така. Едни приемат, други се ожесточават. Едни се смиряват от страданията, други се ожесточават. Ако имаше Бог, щеха ли да ми отрежат крака? Ами, Бог си има, ама за това, че ти отрезам крака, Бог сигурно не е виновен, а ти си виновен. И така щеха да ме набият и мен. И така, такива хора, които препламнат, повярват, много се въодушевяват, много се радват и като дойде гонението, изведнъж се стъписват и бягат. И това съм го видял с очите си в Конгрешанската църква. Имаше големо въодушевление, ние там се молихме за изцеление на болни, много хора беха, една книга имаше, към 100 души беха записани, които са изцелени. Напълниха се и двата салона. Дойде полицията, милицията, пардон, с две джипки, едни униформени и цивилни и половината се изпариха. Немайки. Защо бе? Защо бе една бе хора? Ма тия милиционерите са човеци като тебе, като мене, какво се плаши? Извърши ли си някакво зло? Извърши ли някакво зло? И когато започнаха мен да ме заплашват, аз им казвам, вижте какво, човек се случва, някой човек да убие друг човек. И го осъдят на 15-20 години, отива в затвора, излежава се с други, и това присъдата, и пак живее, аз не съм убил човек, ама ние ще пратим в затвора. Е, колкото ме прати. Там ми осигурявате квартира, отопление, осветление, храна, облекло. Какво ме плащате за затвора, бе? Там всичко ми е осигурено. Само, че няма да имам свобода, това е. Няма да имам свобода, но всичко ми е осигурено. Защо се плашите, бе, хора? Но такива моменти ще дойдат в живота. Ако кажа, че не съм се оплашвал, ще ви излъжа. Докато ме извика Румен Николов там за Държавна сигурност и ме беше страх, казвам. Аз съм чувал, че като ги вкараш в мазето там и ги предашат и ги бият и брат на нищо. Обаче се помолих на вратата. На вратата стоя, а там полицаи, милиционери, наредени два, те сигурно се сменяха там. Разводили какво правят. Казвам, Господи, ти ако почнат да се подават един на друг, едва ли ще мога да издържа. Ама ти си казал, когато ви извикат пред управници, пред началници, пред гоемци, не мислете какво ще говорите. Защото в същия миг или час Святия Дух ще говори от устата. И ви казвам това, как съм изживял. Вие ли сте Петър, бе? Да, заповядайте. Седнах аз на масата, два маса. И така седнах, като седнах, такъв пир ме изпълни, като че аз съм началник на държавна сигурност. И първи въпрос, вижте какво съм отговорил. И никога нямаше да отговоря така, ако мислех с главата си. Имаш ли нещо против народната власт? Да, имам. И те, какво? Ти си против народната власт? Почаха да гърват. Почаха, бе, имам нещо против народната. Какво? Народната власт не е осигурена на българския народ Библии, да може да чете, да се вразумява и да се научи на християнски добродетели. Какво искаш ти, бе? Ние, комунистите, да напълним книжаниците с Библии и с
Такава вика християнска пропаганда да извършим, че всички българи да станат християни. Ти това ли искаш? О, викам, това ако направите, цена не имате. И те чудо се гледат ме такива и по едно време. Да, ама ти какво ще кажеш за червения звяр? А, викам, червения звяр не го знам, не го познам. Не го знам кой. Те ни казват Сталин, друг Ленин, друг Хитлер, друг не знам. Не е дошъл още. Но го пише, че ще дойде. Той ще дойде. Те ги е страх от червени, защото те бяха червени и мислят, че а те са и така са си били. 7 години затвор съм те приготвил. Не има проблем, отивам да виждам затвора, че си защо? По какво ме обвина? Дейност против държавата. Каква дейност? Вика, ти си американски шпион. Какъв американски? Аз не познавам ни един американски. Ще ти запознаеш с някакъв американец. И сега с нощи научих, че това, дето се го искали Данчо, той се обадил по телефона, а ви искам да говоря, вика, с Румен Никол. Прегази го, вика, един камион. Ама не е верно. Брат Иван казва, че е в техното село там и там си живее. Да. Осъдили са го за дейност против държава. Това, което мен не заплашваше, те го осъдиха за дейност против държава. И то в Дупница попаднала и не знаем на двама братя. И аз подозирам, че това са братя Галеви. И ги извикнали и им казал, искате ли да ви унищожават досиетата? Искаме, ама трябва да дадете по 100 000 лева. Ами, ела вика в Дупница, защото тук не има, къде там да ти ги дадем. И то отива там и като го запердашат, бой, бой, бой. И веднага на прокурора, и го съдат, съдни се го 5 години затвор. Разбирате ли какво става, ако не се плашим? Не се плашете, мили брата и сестри. Ако ви заплашват, това ще ви направят. Нищо няма да ви направят. Пой да ви направят. Апостол Петър казва, радвайте се за такава участ. Апостол Павел същото го казва. Радвайте се за такава участ, ако ви хулят, ако ви гонят заради име Христово. Защото голяма е наградата ви на небесата. Ако ви хулят. И в 5 глава Исус казва, ако изговорят каквато и да е лоша дума против вас, заради моето име, радвай се се, защото имената ви се записа на небесата. А един католически учител, Томак Кемпийски, нали, говорихме вчера и оня ден за това, че нали, в университета има такива срещи, католици, протестанти и православни, нещо да могат там да се помиряват. Брат Тодор знае какво става въпрос. Но чел съм против него такива гнусни работи, против това Кемпийски, а той е католически учител. А той съм запомнил от него едно изречение. Няма такава скърб, хула или нещо да си понесъл заради Господ Исус и Христос да си претърпял и стократно той да не те е възнаградил. Ако изтърпиш нещо заради Исус, да ти кажа, ти си ненормалник, ти си така и го изтърпиш, бъди сигурен, че бъдеш награден. Защото Господ вижда, заради Него страдаш, заради Него. Затова от нас зависи дали да бъдем на пясъка или на пътя и да се оставим да ни ограбва дявол. Но той, за съжаление, поради греха на Адам и Ева, има достъп до ума. Сатана има достъп до ума. Сега и при мен, така сигурно и с вас. Коленича да се моля и се моля за някаква важна нужда, нещо много важно и ума ми отива на Витоша или някъде по целия свят. И не се усещам, а устата ми изговарят моите. Спирам, почвам отново. Дявол е в името на Господ Исус, не ми пречи на молитвата. Свети Иоанн Кръстовски казва, когато се молите, не мрънкайте, а изговаряйте думите с особено ударение. С особено ударение и дявола от такава молитва се плаче. Но ако мрънкате пред Бога, или Господи, или какво да прави, или Господи, и той ти казва до края, какво ще правиш.
Молете се с особено ударение върху думите, които изговаряте и си. Имайте на предвид пред кого стоите. Когато се молите, на кого се молите? На кого се молите? Да бъдем по-дълбока почва. Как ще стане това? Ще стане, когато повярваме с радост и почваме да четеме и да обикнем това слово и да се заравяме в него и да преживяме, както казва Димитър Куличев, нали, казва, всички животни, които преживят, са чисти. Овца, коза, крава и така нататък, с изключение на заяка, защото той също преживя, но понеже е на лапи, за израелския народ е нечисти. Какво иска да ни каже Господ с преживяне? Слушаш Словото и преживяш върху това Слово. Мислиш. И като мислиш върху Него, ще ти дойде просветление, ще ти светне, както тук пише за светилника, и ще започне да ти свети това Слово и ще виждаш, че сто пъти да си прочел Библията, ще намира все нови и нови неща. Ще намериш една дума, която мина покрай уши. Но ще я намериш, че е нещо много важно. Как е минало покрай уши? Как е минало това покрай ума ти, не си го прави? Задълбочавайте се, за да бъдете добра почва. Това е. От нас зависи. От нас зависи. Но има и още нещо. Разбраната почва е хората, които са минали през страдания, които са минали през изпитания. Тия хора са по-склонни да приемат. Ония, които са си добре, всичко им е наред, макар и те може да приемат. Но в повечето случаи казват, абе, за кого е Господ? Имам си къща, имам си апартамент, имам си пари, имам си жена, имам деца, кого, за кого е Господ? Но като го натисне някоя по-сериозна болест, е и лекарите му казват, ние сме до тука, тогава почва да пита, абе, нема ли нещо да направиме? Нека да намерим нещо, за да може да се измъкна. Така че страданията, болестите разорават човешките сърца. Затова, дали имах един сън за Германия, много да. Германия, разорана почва и е много подходяща почва за засяване на Словото Божие. И вчера ми се обади Мария Штурм от Хамбург, и казвам, брат Петър, е много голяма разликата между България и Германия. Абе, тук хората са много дисциплинирани. Ти не можеш да си представиш от църквата с какво благоговение сте отправили. В евангелски църкви и православна църкви, тя ходи и в руската православна, ходи и в евангелски църкви. А и пастирите са много сериозни. Много дълбоко говорят, старая се, който ме пита, нещо не било ясно. Ами аз не разбирам това. Веднага иска да му обяснят. Стараят се, чувства се, че се интересуват от теб, че искат да ти помогнат. Но между другото каза нещо да насърчиме брат Христо. Каза, кажи на брат Христо, че видението му е от Бога. Преди много време брат Христо сме се моли да Мария Штурм и той е видял едно гнездо. Помниш ли си? И в гнездото едно яйце се разпухва и излиза пиленце. И сега преди 2-3 дена е излезнало едно пиленце на Штурм, внуче. Така че вика, поздрави го брат Христо да вярва, че видението му е от Бога. Едно момиченце им се е родило преди няколко дни. Поздравява църквата, слушани. Моля? По време на зачатието е било сигурно това. Ами сигурно. Нали, ние се молиме за тия, които нямат деца. Нали, и за нея се молиме, ама тя, нали, възрастна жена. Значи не разбрах дали снахата, дали дъщерята, а е родила едно пиленце. И сега третата част от човеците са ония, които също слушат Словото Божие, също са добра почва, приемат Словото Божие, добре го приемат, с
разум, с мъдрост, почват да живеят според християнския стандарт, но примамливото богатство, многото грижи и Йоан един от проповедниците Йоан Златоуст казва, много голема трагедия за християните, голяма спънка е лукса. Християните искат да се равнят, да се равняват по лукс с невярващите. И започват да се надпреварват. Обаче невярващите, за да стигнат до лукса, те правят далавери, крадат, лъжат, мазат и стигат до повече и повече. А християнина мисли как да направи, работи, труди се, за да се изравни с другите. И за какво ти е тоя лукс? За какво ти е тоя лукс? Нали? Внимавайте, може някой да го обида за тая работа, но Роса отиде в Швеция да гледа едно дете на една българка, която се ожени за швед. Отиде там да гледа бебето, срещу заплаща. И като отива в Стокхолм, влиза там в един дворец. И казва на нашата сънародничка: блазе ти, ти живееш в дворец. А тя и отговорила: сестро, Роси, аз живея в един луксозен затвор. Ето, двореца не е доставил разостайща. Аз живея в един луксозен затвор. Това е истина. Сега не казвам, че не трябва ония, които имат дворци, да си имат дворци. Но какво казва апостол? Все едно, че нямат. Така да живеят, все едно, че нямат. Ония, които имат пари, да живеят така, все едно, че нямат. А по ония, които не имат пари, така да живеят, брат Христо, все едно, че имат. Да. И тогава ще има мир. И тогава ще все едно, че си имат. Да не се притесняват. Да не Господ ще промисли. Лукса, примамливото богатство, то е много хитро. Много хитро действа с това примамливо богатство. Нека ви припомня изказването на една католичка, майка Тереза. Тя казва: Сатана държи в плен много човеци само с една дума. Още. Още. Спечели 1000. Още. Милион. Още. 10 милиона. Още. И няма край. И Мария Штурм казва: аз запомних един пример от един тексаски милиардер. Го питат: Вие сте милиардер, нали? Каквото пожелаете, това мога да си купите, каквото поискате, ще го имате. Щастлив ли сте, доволен ли сте, той отговаря. Много жестоко се измами. Цял живот се занимавах с броене на пари. И не видях кога ми мина живот. Само се занимавах с броене на пари. Толкова. Е, той си е живял човека, нали? Сигурно не е гладувал, що е милиардер, но казва, че не е доволен и не е щастлив. Напразно си изхарчил време. Моля? Напразно си изразходил време. Напразно това време ни е дадено на нас толкова години или колко години да го употребиме за Божия слава, за Божието дело. А ние го употребяваме за телевизия. Не съм против телевизия. Ама не може телевизията да седи от 8, по 10 часа, по 12 часа пред телевизора и какво гледаш глупост? Измислици. И гледайте някакъв филм да видите, че това, което го прожектирате, е пълна лъжа. Аз нарочвам някакъв път гледам и да видя този филм. Какво означава това? Наймен убиец. Един млад, здрав, хубав, мъж, французин е безработен. Един го вижда, че е безработен и го казва: искаш ли да спечелиш много пари и да станеш много богат? Е, кой не иска да стане много богат? Ела с него. Отива с него в неговата там
канцелария, давам една снимка и казва, убиваш този човек и имаш широко върче с пари. Как да го убия? Всичко е нагласно. Всичко е нагласно. И той го убива. Обаче полицията тръгват по средите. И този наймен убиец го изкарват толкова благороден, толкова умен, толкова добър, нали, той е главният герой, наймен убиец на целия филм. И ти без да искаш да взимаш на неговата страна. И той не убива един, той постави още един, още един и става милионер. И ти без да искаш ставаш него съучастник и ставаш с него. А полицаите ги правят на маймуни. Тия, нали, как ти казват, тия, които го следат там, нали, детектив, слагат му там на такива, той обаче ги слага така, че ги обеззавежда. И те си стоят там, те минават там, нали, гледат го. Обаче като ги гледат всичко изгоряло, нали, той е най-хитрия, най-умния, най-добрия. Това е филм, за да ти казват, да не бе, няма нищо страшно, да убиеш един човек и да станеш милионер. Или двама, или трима. Или друг, сега, тия, които ги дават с войната там с арабите. Един американец отива там едно племе, идват въоръжени такива араби, 100 или 500 души и той ги избива до една, до един. Ей, вие вярвате ли, господа? Качва се леко дърво и почва да ги трепа и те се търкарят. И децата така, и хората. И на коя страна заставаме? На страната на убийци. Ето къде ни отива времето. Ето го Борина, който ни задушава. И вместо това време да прочетеме нещо. Знаете ли колко работа има за християни? Така. Знаете ли колко работа има за християни? Но. Имаше една жена на Вапчо Пиво, седеше на края там, във пъгъл. И аз имам за нея някакво откровение, че тя ходи с бели дрехи. Тая жена ходи с бели дрехи. Аз се заинтересувах една славичка, кротичка жена там във ъгъла до вратата. И я питам там пастирката Сара, викам, а бе, ти познаваш тази жена? Познавам. Какво се занимавате? А вика, ще ти кажа, брате. Тя идва при мен и ме пита, има ли в църквата някоя болна жена, която да не може да се самоотвори? Това е тежко болно. Отива я, изпира я, изкъпва я, изготвя я и я оставя. Има ли друга? Отива при друга и ходи с бели дрехи. Има ли такива около нас, които могат да го направят? Могат. Но защо? Еми, имат пари да се платят там на някои. Да се грижи за тях. Това говоря не, че всички вие трябва да го направите. Нещо хубаво от баптистката църква, което съм видял. Баптистите на времето, сега не знам дали е така, всяка неделя след службата, тръгват двама от двама по болници. И първо тия болни, които се оттегнат на църква, ако има такива, ги посещават, ще поговорят с те, ще помолят, че им занесат нещо. То е, внимание, то е важно. Оля човек седи болен там, да дойдат двама души, да го посетят, да поговорят с него. Можем ли да ходим по вън? Може. Защо не ходим? Нямаме време. Нямаме време. И не само нямаме време, но ние не ни си ходим там. Ще ходим при болен човек и ще ни се развали настроението, когато можем да играеме, да плескаме, да се радваме, да пеем и така нататък. А това кое? Гадаричане на сутки. Но аз ви казвам от опит. От опит ви казвам, че когато съм ходил при тежко болен, или умираш човек, толкова съм се насърчавал и съм се излизал от там, той ме е насърчавал. Той, болния, ме е насърчавал. Един ден отиднахме с Количев, много пъти съм го казал и го повтарял, защото никой няма да го забравя. В квартал Красна Поляна имаше една жена, която беше сляпа, глуха и няма. И беше болна. И ни заведе там една сестра от Батистката църква. Тя е точно такава
избира къде има болни, да ги посещава, да поканени ние отидахме и се молихме. И като се молихме, аз си спомням, че през цялото време лицето й течеха сълзи тук по лицето. И от време на време тя нещо правиш и искаше да каже нещо, обаче не може, защото не може да говори. Като се излезе оттам, усети по време на молитвата голямо присъствие и помазание. Тя не оздравя, нито проговори, нито прогледа, нито прочу. Но след това, може би, около 10 дена в мене извира се някаква необяснима радост. Аз се радвах и не знам какво се радвам. И вижте какво си мислят това. Сега Господ сигурно ще ми даде много големо откровение и затова е подготвя, нали? Тая радост. Или нещо ще направи голямо чудо и аз ще се радвам. О, не се радвам пред другите. Обаче никакво чудо не става, нищо не става и накрая аз казвам, Господи, откъде извира тая радост? Защо толкова съм радостен? И чувам и ясния Божий глас, защото бях сляп, глух и ням и ти ме посети. Затова, там ще намерите работа. Обаче, как да го направим, като не имаме време? Нали има такива сестри, Бог да ги благослови. Моли се, брат Петре, ма викам ти, що не се молиш? А, аз нямам време. Ама как да не имаш време, бе? За всичко имаш време. Аз нямам време. И така, бурените заглушават Словото и тия хора, които се увличат в многото богатства, в многото грижи, в многото строежи, отпадат от вярата. Полека, полека отпадат. И когато дойдат, нали, изпитания, когато дойдат болести, когато дойдат страдания, ако се върнат, Бог пак ги чака като блудния син. Които и да са, каквито и да са, Господ ще ги приеме, ще ги благослови, ще ги помилва. Но понякога те правят толкова много компромиси в живота си заради богатствата. Нали чували сте тая приказка? Всяко голямо богатство има поне едно голямо престъпление. Не може голямо богатство без голямо престъпление. Това дето ви ги приказват, че един българ отишъл в Америка и продавал вестници и станал милиардер, няма да стане с продаване на вестници, защото аз го видях във Франция. Българи продават вестници в Лион и викам, аре, кога станете милионери? Ние ни учиха, че като отидат в Франция, Германия или Америка и като почнат да продават вестници, стават милионери. Абе, какви милионери, бе, ние това свързваме двата края, едва се изхранваме добре, че има тук такива общежития да не плащаме квартира. За да станеш много богат, трябва да правиш компромис с съвестта си. Нали, знам един, няма да казвам името му, депутат, някой го знае, на който му предложиха първо 5 милиона. За да гласува, дали да се продължи Белене. 5 милиона. Той отказва. Предложиха му хотел на морето. Той отказва. Сега обаче от тия патриотите чух по телевизията, че един от патриотите ще е вземал един хотел. Предложи да се му един хотел и ние ще чакаме след известно време, който сигурно ще гласува да почне Белене. Не искам да го съда, не е моя работа, може да не е вярно, но директно го говорят, че е така. Господ да бъде с тях, колко са патриоти. Малцина са тия, които могат да устоят на изкушението. Не ги осъждам. Нали, когато се разправяхме там по държавна сигурност, Владо Николов ми казва, ние се проверихме, ти си сериозен човек, ти си добър, съвестен работник, ние може да ти гласуваме доверие. Сега ще те пратим в Лондон да научиш английски език. Като се върнеш от Лондон, ще те пратим да завършиш библейско училище.
И като се върнеш от библейското училище, ставаш председател на 50-тия съюз, или председател на Конгрешанския съюз, или, понеже не си женен, ставаш митрополит. Ставаш православната църква митрополит. Какво трябва да направиш? Само тук е един подпис. Един подпис слагаш и готово е. Заслужено. И си глави живота след това. Ем ще отидеш там, ем ще учиш, ем ще научиш английски, и ще вървиш, и ще издигнеш. Ето тук се подпише. Ко пише там, другаро началник на държавна сигурност, моля да бъда приет за ваш сътрудник. Обещавам всички ваши заповеди наредби да ги изпълнявам безпрекословно. Викам, чакаме, той може да ми каже да те застреля. Ай, глупости, как ти си казва? Ще искаме само да ни казваш, когато идват чужденци в църквата, да ни товариш по телефона, има чужденци и ние вече знаем какво да правим чужденци. Нема, но, казвам ви, в този момент, аз вярвам, че това беше Святия Дух. Петре, този подпис ще ти осигури квартира в Ада. Този подпис ще ти осигури квартира в Ада. След една седмица, двама братя заминаха за Лондон да учат английски език. След това отидаха и за 6 месеца изкараха един библейски курс. Един е стана председател на 50-тия съюз, а другият стана председател на Конгрешанския съюз. Това е истината, говоря ги пред Бога. Ние ги знаете. Но, единият се разболя и царство на небесно отиде. Другия, първата му жена почина от рак, втората му жена почина от рак, сина му почина от рак и той е Бог. Е. И сега. Ама те са ги били заплашвали, са ги... Не са ги забили, са ги заплашвали. Един, има един брат, да не казвам името, да, брат, бе, трябва на патитура тук, пистолета, нали, няма ли се разпишеш? А един кола, аз съм минал там. Извинявам се, че му казах. Дико Грудев, не е той, а прецел. Какво е станало? Съблазнили се. Приманливото богатство, но другото е страшно. И след като те станаха председатели, един е на Конгрешанския и другия на 50-тия съюз, аз сънувах сън, че един от тия пастери, с още един пастер от същата деноминация, аз пътувам по шосето и пътя там долу в Камарци е преразан с една такава преразане, с някаква, да кажем, от тук до там, такава преразан и долу се вижда бездна. А на около 10 метра долу има две гради, така стоят градите, и върху тях една тълпа. И по тая тълпа тия пастири ходят и проповядват. Слава на Бога, нали? Жив е Господ. Обаче до бездната стои един грамаден ангел. Грамаден с крила като херовин. И аз надникнах там, а той ги показа и каза. Пред Бога говоря, това съм го чул. А те си мислят, че са намерили дебелата сянка. Това чу, това и говоря. Погледнах и разбрах, че те не могат да излезат. Само могат да им се помогне да излезат, защото са на 10 метра на долу в бездната. И те нагоре не могат да излезат по никакъв начин. Ангел може да ги извади. Може да им пълнеме ние въжете и да им помогне да излезнат. Ако искат. Ако искат, ама и от нас много зависи. Защото днеска си говорихме по този въпрос. Идах трима мъже до Алмус, фабрика Алмус и чувам глас от небето. Тримата са осъдени за предателство. Наказанието за предателство е смърт. Един кажи, че ако не се покажат след един месец са мъртви. Отивам аз при първия и му казвам, а
той казва, не е така, брате. Отивам при второто, а те не ще ми говори, бе, ти си ходил при баптистите, и колкото съм ходил. Отивам при третото, и вярно е, брате. При мен с няколко дни ме приеха в партията и получи партийно прочее. Ще се сприятелиш с това Петър, бе, ще ходиш с него, ще му бъдеш приятел, ще му помагаш. И всичко ще ми докладваш, какво говори, какво прави, къде ходи, да знаем какво прави, къде ходи. Вярно е. И аз ти казвам, че ако не спреш, то един месец заминаваш. Сега, първият каза, че не е така и точно след един месец падна от инфаркт и си отиде. Вторият получи белодробен инфаркт и той си отиде. Третият дойде на събранията в Троя и казва, ти си писал една книга там за трима предатели, аз не съм третия, ти си Петко. Ама си ли, защото каза, че е верно. Отказали се, отказах се. Отказах се и е жив. И сега, дали? Бог да го благослови. Но сега, можеше ли тия двамата да им се помогне? Можеше, обаче аз им казах си заминах. И сега си мисля, не си говорихме. Сега, когато са там осъдени, защото когато първият почина, аз сънувах сън, че дойде един военен офицер на вратата и каза, той пишеше дописки срещу вас, дописките на тежака на вестник. И аз казах, и той е бил журналист, той е писал дописки до вестниците. А той с много голяма скръп каза. Осъден е. Осъден е. И сега, той е осъден. Сигурно си мисли там и казва, бе, то Петър бъде, що ме за мая много търло, па да ме издърка, па да ме напие, па да казва, ей, предател, къде си тръгнал, бе? Да се свеста, да се опомна. Али я много учтиво и гнат. Брат, съжалявам, това е положението, айде, чао. Ама той трябва да поиска, той трябва да пожелая, а той не иска, и като не иска. Затова, когато дойде някакво изпитание, някакво предупреждение, внимавайте, страстите, тук е брат Димчо, той ще ви каже. Обаждам му се по телефона. Брат Димчо, обаждам ти се по телефона, защото сънувах сън, кажи на Димчо, че ще катастрофира. И той ви каже, аз вече катастрофирам. Ама аз му се обаждам в 3 часа, аз трябваше веднага да му се обаждам. Да внимавам. Но обаждам се на Лозан. Лозана е. Сънувах сън, че ще катастрофира. Майка му вика, брат Петре, сега техниката е толкова много е напреднала, че ти слагат на стената, дето спиш от другата стая и ти прожектират каквото си искат, видени, откровени и тълковани и така нататък. Добре, вика, мен не ме грози опасност. Аз казвам на сина, сънувам сън, Лозан ще катастрофира. Лозан катастрофира, потроши си. Целият се потроши и след това Бог ми изцели, ама не го изцели. Има ли предупреждение? Не бързите да казвате, че няма Бог. Днеска ми се обажда сестра Марта, вика брат Петре, сънувах сън, ти си купил една нова къща на повеще Тамбулински и Никола Петков. Викам там да не е до затвора, да не си купа къща за затвора. Не, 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 хубава къща и си писал Петър Велев. А аз донес до тебе, вика, такава барачка маничка, много мизерна. Ами викам, какво значи това сън? Не се ли досещаш? А, това сън не е от Бога. Това сън не е от Бога. Един пастир сънува, че отива в небето. И влиза в небето, небесния град, и близо до престола на Бога, един дворец. И той вика, и сигурно това дворец е мой. Обаче ангел му казал, не, не, не е твой. А кой? Е, там е един дядо, дето седи до вратата. И той цял живот помагаше на бедни, на сиромаси, а ти го кулеше, ти го подиграваше, а той не ти отговори нито дума. Той не ти отговори нито дума. Това е неговия дворец. Поврънял по-натам, видял по-голема така хубава къща. А, това къща е сигурно за мен и тая не е за теб. Тая е на някой, който върши твоята работа
а ти само идваш да проповядваш, да хапеш хората и да говориш така нататък. И така натам, натам, натам и на края на града имало една колива, като за кученце и ангел му казал, това е твой. Защо? Но ти постоянно хапеше хората. Ти ги хапеше от амбона, за да нямат мир. Говориш им за любов, а ги хапеш да нямат мир. Нали? Пише там. Бягайте от кой? От псетата. Ти ги хапеше. И той каза, оле да Господи, какво да прави? Но аз съм сънувал такъв сън. Нали? Сънувах, че и за един проповедник ще дойде проповедник и казва, той е проповедник, ще трябва да го попитам нещо там. И той се появи на вълна. И до него стои един жълт дявол, спомням си, с цигара в устата. И му говори глупото. Говори им само за любов, но ги хапи, за да нямат мир. Говори им само за любов. И много проповедници говорят само за любов. Добре, наве те ухапат, да имаш мир. Казвам тия работи, защото тия хора са добра почва. Тия хора са били добра почва, приели са Словото Божие, навлезнали са в това Слово, задълбочили се, разбират писанието и след това един се отклонява за пари, друг за слава, трети се не знам за къде се отклонява и накрая, ето казват хората, има едно после, накрая вече се оказва, че много са се измамили, когато той е един от осъдените почина, Амара му сънува. Каза, Петрио, сънува го и опитам, как е там бе, брат? А той каза, никога не съм очаквал, че Господ е толкова строг. Никога не съм очаквал, че Господ е толкова строг. Добре, прекарихме ли вече? И остава една четвърт от посятото на добра почва. Но и тук има разлика. И тук има разлика. Един даде 30, един 60, един 100. Но Господ приема и един, и втори, и трети. Нали? Не ме равен. Нали? Не искаме да сме равен. Али да се сравняваме с това, или с воля. Ами да се радваме за това, който дава 100. Да се радваме на оня, който дава 60. Да се радваме. Те обаче, какво направиха тия, които дадоха плод? Като чуха словото, приеха го в добро сърце и го пазиха. Пазиха това слово и го носиха в добро, не в зло сърце, в добро сърце. И се стараеха, нали, да го изпълняват. И като го изпълняваха, започнаха да дават плод, да дават плод. Не се отчаявайте, че може да благовествате и няма. Много пъти съм го казвал, това е пример един. Игумен казал на монасите, двама по двама отивайте от село на село, да проповядвате Евангелието, да разнасяте Евангелия, Библии. И те отишли и игумена вече, да ги питат, колко души повярвате? Еми никой не повярва. А вие говорихте ли? Говорихте. Раздавахте ли Евангелията? Раздавахте. Добре. Ама никой не иска да вярва. Добре. На другия ден става, той им дава да изкопат по 2 метра. По 2 метра го изкопат, те го изкопат, дава им жито и викат засейте. Питах го за селата. И по 2 метра за 1-2 часа всичко е готово. Готово! И той им дава един сърт. Айде, почните да жънете. Ама как ще задаме, ние сега го засеяхте. Ами така е. Вие вчера го засеяхте, а то ще мине време. Па земеделите, казва Господ, чака да поникне, па никне, па изкласи, па даде клас, па узрее класа, па се напълни класа.
И тогава идва жетва. Така че казва апостол Павел, един сен, а друг жене. Нали, това, което някога сяха, ние пожънахме. Сега, което ние сееме, други ще влезат в нашия труд и ще жънат. Така че не се притесняват от това, че може някой човек да не повярва. И така едни дадоха плод. Господ да ни даде да имаме, да даваме плод. Ние не можем да дадем от себе си плод. Ние само сеем. Но плода са хората, те дават плод. Те дават този плод. Но има такова мнение, че всеки човек трябва да си помисли колко душа повярва и от неговото благовестие. Няма значение, ти един да не е повярвал, ти си го посял. Той ще повярва след като ти си отидеш. Това вярвайте родители. Защото има много случаи, аз знам и съм виждал брат Бабулев да плаче, че неговия син не иска да повярва. А след като той си отиде, посетих баптистката църква и видех сина му да плаче, че не е повярвал, като Бабулев е бил жив. А той тогава го кръщаваха там. Вика, ама защо не повярваме, брат Петър, бе? Защо не повярваме, докато беше жив, бе? Нали, и толкова свидетелства, и саме той присъства, и не може да повярва. Защо? Защото митото не е поникнало. То трябва да узрее, да дойде време да се пожали. И съм чувал и за други хора, които не са повярвали, синовете и дъщерите, но след като си заминали родителите, става нещо. С хората става промяна. Те се обръщат към Бога. Така е и с мен и с моята сестра. И аз сънувах сън, че се намира в небето, един грамаден мъж седи на един стълб и казва: имаш ли нещо интересува ли те? Викам да. Какво? Майка ни знае ли, че ние с сестра ми сме повярвали? И той казва, да, знае. Тя е там в тая стъклена града, от стъкло. Тогава нямаше такива стъклени, сега вече има. Но тя има нещо малко против вас. И аз казвам, какво? Не произнасяйте името на човек, който не присъства на разговор. Защото ставате причина за колене. И аз си чумая. Може ли да не произнесе човек името на човек, който го няма? Отивам на работа сутринта, събрали се колегите там, говорят си нещо и минава покрай нас един началник с клад. Кулен си казваше, а такъв слънчев човек, всеки човек е слънчев здраве и казва си какво прави, отивам аз от него често получавам материали. Петър е небой, какво искаш това? Готово ти е маса един час готове. Ама бързо обслужва хората, веселяка ни е такъв. И аз им казвам на моите колеги. Обаче той мина по край нас и си замина. И аз им казвам, колко по-добър щеше да бъде живота, ако всички ние бехме като куле. И те като почнаха да го псуват на майка. Той е, той е най-добрият човек. Злоба. И аз веднага предключих. Не произнасяй името на човек като тия нечестивци, защото те веднага почват да го. Не съм казал лошото. Казах, че е добър. Обаче мога ли да кажа, че съм изпълнен от това желание на майка ми? Не мога. Не мога. Говориме за това. За оня говориме за Бойко Борисов, говориме за президенти, за министри. Те тука ли са? Не са тук. И Паскал казва, ако ние с мой друг, ако ние говорим за некой човек, неговото отсъствие, и той дойде при нас и говорим по същия начин, както сме говорили неговото отсъствие, това добре, браво на вас. Но ако говорим по друг начин, това се нарича лицемерие. Това казва Паскал.
Това се нарича лицемерие. Ако говорим пред този човек, когато е при нас по един начин, а когато е голема там по друг начин, сега ще можем ли ние да говорим по адрес на Бойко Борисов или на той, как се казва президента, аз Радек, или някой министър, ще говорим ли така, както говорим дома, ако сме се събрали или на трапеза? Нема да говорим. Ако той е на трапеза, да му кажем, ей, това, така и така и така. Е, може да се намери някой да му каже, ама той ще бъде един на един милион си. И той, който му каже, знаете ли какво ще стане? Ще го навразят, а може и да го разстрелят. Така казва Георги Марков. Истината убива. Кажете истината, истината на големите, това, може да те разстрелят. Може да те убият. Истината, която убива. Но ние, християните, трябва да говорим истината. Трябва да говорим и на големи, и на малки, и на всеки. И на всекакви. И за себе си говоря това, като говоря на вас и за мен за нас. Срещу кого не сме говорили? Бай точно. Кой не сме против, кого не сме говорили? Симеон, цар Симеон. Много го обичаме, радваме му се, ама после като се оказа, че 800 дни ни нищо не излезе. Почнахме, и това се награби, и това лъжец, и това такъв. И с това трупаме грехове върху главите. Трябва да се занимаваме с нас и да се занимаваме с християните, с тим, които са болни, които страдат. Да им говориме, но да им говориме така с загриженост, че тия хора да се обхомрат, да се покаят, да се стреснат. Защото ако ги гадеричкаме и ги лъжеме, утре ще забудат където трябва. Имаше една група християни. Група християни. За времето. И когато ние отиваме в един дом да се молим, те ни следят и върват след нас. И подаряват на болния молитви преди смъртта. И в тези молитви преди смъртта е написано всичко родно. Че няма, не се притеснява, няма проблеми, как не се... Чидеш тебето, не знам какво ще стане, ами ако не е така, ако не е така, и тия хора, щом долека след нас, не се получаваше. Защо? Ами защото ги гадиричкат и ги лъжат, вместо да им кажат, сестро, ако си ги върши на тия, изповяда си, иди там на свещеник и му кажи, или кажи на някакви брат, изповядай греховете си, за да се освободиш от греха. Не се преди само и не бой се, не бой се, не бой се и така се замине с не бой. Не бой се, най-опасно. Сега ще молиме, вчера бях при една сестра, тя е пастирка жена, но ми се спре молитва. Просто ме задуши, тук не мога да се моля. Знаете ли какво означава? Има смъртен грах. И аз им казах, има смъртен грах. Не ли сте царя на парка? Не, дядо ми е от себе. Отричи се от делата, от делата на делата. Опитваме се да правим отричане по мирния договор. Стигаме до отричам се от Сатана и аз по-натам не мога да продължа. Не мога да продължа. И това не е само тук, а? Димчо, няма да ви се сърди, нали няма да ви се сърдиш, когато им казах. Ей, какво правите ме? Не мога да се моля за вас. Искам да се моля за Димчо. И за един негов приятел и не мога да им кажа имена. Каза, не знам ни Димчо, не мога да знам името. Изтрива ми се името и той вика, върши ме големи грехове. В момента псуваме колеги. Извинявай, че го казвам. Нали не се сърка? В момента псуваме колегите. И това са християни. И псуват колегите и аз се моля за тях, благослови ги и Господ казва, нема да ги бъде. Не се моли, нема да стане. Опомнете се, опомнете. Да се молим за тази жена Мария, се казва, Господ да открие причината. Да. Защото тя ще си отиде, тя е започнала да припадва. Тя ще си отиде, ама къде ще отиде, ако извършва някакви смъртни грехове. Къде питаха да не е похулила святия дух, нещо да не, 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 не
Може да е по нейните разбирания, че не е извършила. Родините, вярващи, тая вярваща, е, баба и дядо и били комунисти, но тя за това се, ако те са вършили, ако са вършили убийства, ако има кървене, тя за това се отрече. Казава, почитам ги, обичам ги, но се отричам от телата. Но това е страшно за такива хора, не се моли. Нали, аз казах вече в този случай, мислях да хода да се моля за това човек. Нали, една сутрин чувам глас, който ми каза, след малко при тебе идва един пророк, аз не съм го пращал. Не му помагай повече. Много пъти си му помагал, не му помагай повече. Защото Господ Бог той го остави. И след малко се звали на вратата и този човек пристига. И казва, готов ли си да приемеш изобличение? Готов съм. Ами Господ говори, че ти си голем грешник. Към вярно. Господ говори, че ти се възгордял. Може и това да е вярно. Не съм ти робът, сигурно може би да е вярно. Обаче казвам, Господ говори, че ти не вярваш Бога. Лъжеш, Сатана! Вярно е Бога. А сега чуй аз какво ще кажа. Малко преди да дойде, Господ ме предупреди. Идва при тебе един пророк, не съм го пращал. Не му помагай повече. Защото Господ, Бог твой го остави. И той като се разрева, разплака се от тези си. Знаете колко е страшно? А той е истински пророк. Той е бил свещеник, но не пак. Господ, Бог твой го остави. Не се занимава. Не се занимава. Жал ми е, ето сега ви казвам, жал ми е, видях вчера там един път. Едва ходи, обаче един съм, втори съм, не се занимавай с него, не се моли за него, няма да го се. Не се занимавай с него. Дано не се случи и с мен, и с вас така, не дай си Боже. Но защо може Господ да ни остави? Кога? Когато ние го оставим. Когато ние се отречем. А ако се отречете, дали този ден, аз го казах повтарно, за които ми направи силно впечатление това, понеже ние се молихме за хора, които не имат деца, и сега се молим за една стара Райна от Канада, нали, няколко години минаха, не може да завърне, и инвитро не може да завърне, не става и не става и не може да завърне. И ние се молим за нея и аз отварям пророк Осия и там пише за Ефрем. Ефрем ме отвърли и се поклони и служи на Ваал Пегора. Затова аз ще го оставя. И от сега нататък в Ефрем няма да има раждания, забременявания, зачевания. А децата, които има, сами ще си ги заведат при убийците. Разсъждава ли се това? Хората сами си водят децата при убийците, като ги тъпчат с хомеопатични лекарства. Ето, вие знаете за брат Пламен, неговите групи. 2-3 години им казвам, спрете си е хомеопатични децата с охрани. Е, ти много знаеш. Ами в Европа има цели клиники за хомеопатия. Бе, може да има, но това е, го откриват с махалото бе хора. Това е окултно. Децата нощно време пищат, защото ги гонят духове. Имат ли нещо физиологическо време? Никакво физиологическо. Ами няма и да имат. Това са бесове, които ги атакуват. Спрете с тия хомеопатия. Не, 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 не. Не. Водат си децата при хомеопатия. Сега. Карбовски е показал по телевизията нека в камък в Родопите, където лекува всички болести. Юлия Земеделска. Юлия Земеделска при един камък.
И хората отиват и получават и царено всякакви болести. Тя е мюсулманка. Нали така? Мюсулманка. Да. И какво казва апостол Павел в първа глава от Римляни? Като повярваха в Бога, не го прославиха като Бог, а несмисленото им сърце се разврати и престанаха да служат на Твореца, а започнаха да служат на творение. И затова Господ Бог, Господ Бог ги остави, защо ги остави, защо почнаха да служат на творението, и ги предаде на извратен ум. Да не го говорим цяло това първа глава, какви всичките тия обратни делове, всичко това е, защото служат на творението. Защо да служат на творението? И тук искам да мъкна малко нещо, защото миналия път Божидар ми зададе въпрос за иконите, нали иконата и творение. Ще се опитам по един такъв начин. Примерно Божидаре, да не дава Господ, нали? Но да си представим, че доктор Чирков ти е направил операция, и ти е присадил ново сърце и ти си жив и здрав. Нали? Ти си жив и здрав. И ти слагаш на доктор Чирков портрета в твоята спалня или в хола и казваш, този човек ми подари ново сърце. Нали? Подари ми ново сърце. Идват хората и казват, този човек ми подари ново сърце. Обаче представи си, че идва доктор Чирков и казваш, доктор Чирков, този портрет ми подари ново сърце. Разбрали ми какво значи? Той, който е на иконата, не самата икона. Тя е сега престъпление ли ще бъде, ако ти държиш на доктор Чирков портрета в кола си? Престъпление ли ще бъде? Ма не е престъпление, ти си благодарен. Така Господ ти е дал ново сърце. Ти си бил атеист, безбожник и ти е дал ново сърце. И ти слагаш Господ на стената. И защо се срамуваш от хората? Това е Исус. Кой е това? Ами това е Исус. Ето там. Ето. Ето там. И какво? Неръкотворния образ. Това е неръкотворния образ. Както и да е. Идват две сестри от Плевен. Нали дома вие сте идвали повечето от вас. Има една картина, Исус Христос в Гециманската градина и те седат там и гледат картина. Ау, брат Петър, какво е това? Викам, вие не знаете ли? А те и двамата мъж и жена са художници. Ама как може би, брат Петър, това е идол? Какъв идол бе? Вие разбирате ли какво говорите? Вие разбирате ли изобщо какво говорите? Какъв идол? Запомнете го това. Идол е това нещо, което те отдалечава от Бога. А сега вие като гледате неръкотворния образ на Исус или този образ, или там друг образ, или онзи образ, той отдалечава ли ви от Бога? Отблъсква ли ви от Бога? Е, мен не приближава. Вас не знам какво става. Но мен не приближава към Бога. Като гледам този образ. Спомням си за него. И когато влезеш в един дом, където има образа на Исус, разбира, че това е дом за християни. Деква в Египет. Обикаляме по магазините. Влизаш в един магазин и там има една рамка с стихове от Корана. И какво разбираш, че това човек е мюсюлманин. Влизаш в другия магазин и виждаш, че там има образа на Света Богородица или на Исус Христос, или Света Богородица с младенец. Какъв човек е това продавач? Християнин. Той е мълчалив на изпод. И какво е страшното това? Нали, сакън, иконоборство. Казвам това, защото брат Иван, знаете го, на първия ред седи на Болгарина, стана и каза пред цялата църква. Сънувах Света Богородица. Облечена в бели дрехи цялата свет. И каза, Иване, ти си хвърлил моя образ и си учил така хората.
И се учил така хората. Но аз ти прощавам. И сега ще получиш две мои икони, моят икон, да ги сложиш къщата си. Знаете ли защо? Защото дома му е ад. Нали? Не искал да очисти къща, а дома му е ад. Ще се избия дом. И аз съм свидетел на една галя, тук новия, горения мол, там, по румънското, до румънското посолство, която я мъчат много жестоко такива демони, бесове. Ние сме се молили, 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 обаче не се получава чрез. Правят ми магии, а бе, ти магии ми правят. Магии ми правят, за това е така. И от дума на дума. Абе, ти нали си изфърнал на икони някъде? Ми да, вика, нашия пастир, като дойде, ти какво е това, какви сте ви дори? И аз събрах, вика, иконите и ги пърлих в столет. И се молиме и нема резултат, и нема, и нема, и нема. Ето време, вика, Галя, ами, или се мала да ми дадеш сега снимките на баща ти, на майка ти, на сестра ти, аз ги да ги натъсвам и да правя това. Кой ще да кажа? И това ти казвам, това е светотатство, това е кощунство, това не може да се помисли. Това е кощунство да го помислиш това. Да го помислиш. Така че, Божедаре, не се притеснявай. Аз говоря, хората не вярват, но ти говоря една истина. Аз бях отроен и умирах и отидах на небето. Отидах на небето. Излетях от квартал Левски, отидах на една слънчева планета. Не слънчева, а от стъкло, от стъклена планета, която се въртеше и всичко падаше в една бездна. И от време на време един човек отиде на небето. Всичко друго падаше. И когато застанах пред тронната зала, Исус Христос стана от трона и каза на Отец и на Святия Дух, той има много хубави картини. Това, което съм изживял, това ви казвам. Той има много хубави картини. И аз казах, Господи, какви картини имам? И тогава отдолу, от поднебесната, дето падаха там тия хората, се чуха страшни крясъци. Нещо като на рок-концерт. Крясъци. И Святия Дух казва, когато се усъмните в нещо, което е казал Исус, връзката между вас и нас се прекъсва по този начин. Връзката се прекъсва. И аз пожелах да се върна. Нали? И като се връщам, легам си на леглото, в кухнята, спех, и чух е тук, от лявата страна, властен глас. Дишай! Поех въздух, беше юли месец или август, най-големата горещина, защото бех легнал по потник. Целият бех станал като един камък лед. Лед! Бех изтинал. И започнах да си търкам ръцете и така. И си спомни тогава, че имам тая картина Исус Христос, Гециманската градина. А освен това, където съм ходил по чужбина, по това време не можеше да се намери тук честито Рождество Христово и честито Възкресение Христово. И оттам съм си ги купувал такива картички. Честито Рождество, честито Възкресение. И съм си направил един албум от такива картички и съм пращал такива картички на други хора. И ето, че Исус знае, че аз имам много хубави картини. Кои са тия хубави картини? На Божието домочадие. Ето ги тук, тук това. Е, той има, това е свидетелство на Исус Христос, че аз имам хубави картини. Тая картина, отдавна я купих, когато Леля ми се разболе на село. И когато идваха там на село при нея, аз наблюдавах хората, нали, идва там председател на кооперацията, един приемчик, и като застане на вратата и кажа така. Защо?
Какво се плаши? Тя на стената, нема нищо да може. Ама духът в него мърна, веднага нещо става. И още един пример. Молиме се за един доктор. Обади се една жена. Тя е работила 6 септември, ме познава много добре. И аз съм работил 6 септември и каза: брат Петре, мъжът ми е болен от рак, той е доктор по професия, ще дойдеш ти да се молиме у нас. Живееха на алея Яворов. Така, от другата страна, срещу гората. Отивам аз на стената, Господ Исус Христос, нали, срещу на леглото, над леглото на доктора. Молиме се за доктора и доктора много се подобри. Обаче след един месец той се влуши. Отиваме ние с брат Томи, втори път, пак се подобри. После пак се влуши. И аз му казвам: Томи, а да отидем един ден? Просто се усъмних нещо, защото Господ ме кара да го направя, без да предупреждаваме тия хора. Да влезем, без да ги предупреждаваме. Влизаме вътре, отиваме при доктора, иконата я няма. Майката казва, ами той се влуши. Ама викам, тук имаше една икона на леглото на доктора. И тя отвори един шкаф, ами ето я тук. Защо а тук, какво прави шкаф? Ами идват му колеги, викам, от болницата, и не е удобно, вика, тия колеги може да, да се подиграят, вика, на Исус Христос и така да пострадат. Ама как ще се подиграят, бе? Вие се срамувате от тоя, който изцелява сина ти, бе. Майката. Вие се срамувате. Защо се срамувате? И какво казва Господ Исус Христос? Какво казва? Който се засрами от името ми, аз ще се засрамя от него и няма да го изповядвам пред Божиите ангели и пред вашия небесен Отец. Който се засрами, не се срамувайте. Казвам ви, пред Бога ви говоря с Томи. Тръгнахме с Томи по тия села тук около Елин Пелин. Масово хората са разболени вярващи. Събират ги там от православната църква, идва пастир от Божия църква, отиват, събират се в домовете, почват да се молят за новорождени и първата им работа – изфърлете иконите. Изфърлете иконите. Пърлете ги бъващата туалет. И тия хора са болни. И ние като отидем, първата ни работа е с Томи и ги питам: изфърлете ли икони? Изфърлим, ай, за вас сте болни. Ама как? Ема какви идоли са това, бе? Това са образи на Божието домочади. Но писано е, вика, не си прави никакъв образ, никакво изображение. Така е. Така е в закон. Но в Новия Завет има образ. И той образ се казва: а Господ Исус Христос е образ на невидимия Бог. Вече в Новия Завет има образ. И Исус е такъв образ. Затова оставете се от това иконоборство. Не мога угодно. Аз знам, Боледар, ти си слушал на други места, където се казали: о, това е идол. Идол е, което, запомнете го, което ви отдалечава от Бога. Сега ще ви отдалечи от Бога това камък, ако отидете в Родопите и си въобразявате, че камъка, камъче изцели. Баба Кадъна да се може на камъка. Да получи и подобрение. Но след това ще удари още по-силно. Ели, отиваш в Черпан. До Черпан се говори за една пирамидална вода. Една пирамида паднала от не знам кое съседи. И паднала там до Черпан, с острото надолу. И там избрала вода. И тая пирамидална вода лекува абсолютно всички болести. И аз им казвам: добре, братя, дайте да затворим Пирогов, там болници, всички болници в България и целият народ да отиде там на пирамидалната вода. Ма вие вярвате ли го това? И дама, идете да видите каква опашка. Идете в Родопите да видите каква опашка от народ. Камъка, камъче, камък изцелим. Как ще изцелим камък? И ето това се смениха. Измениха, обаче
Лъжа е това, което говорят евангелските проповедници, че православните се молят на иконите. Това не е вярно. Аз не съм чул някой православен да каже: «Иконо, моля те да ме изцелиш». Има ли? Може ли тук в 31 глава на Изход? Кажи. Пак говори Господ на Моисея, казвайки: «Виж, аз повиках на име Веселеидла, сина на Ория, Оровия син, от Юдовото племе, и изпълни го с Божия дух в мъдрост, в разум, в знание и в всякакво изкуство, за да изобразява художествени изделия, да работи злато, сребро и мед, и да изсича камъни и така нататък». Бог дава мъдрост да се прави. Знание да се, да, нещо да се прави. Но има нещо друго. Но обличаме се вече, но разбора се брат Петър Богов. Пълен от ръг. Здрав като нема, ние се молиме, тя беше на средата на църквата, стана и каза: «Брат Петър, чух глас в момента, когато се молим за изцелението на здрав като нема. Петър веле утре да застане 5 часа на молитва и ще му бъде казано защо Петър Богов е болен. И аз на другия ден заставам 5 часа на молитва и слушам на колене си. Грехът на Петър Борнов е като греха на Георги Бакал. Повтарям дума по дума. Те са се присмивали, подигравали са се и са хулели богослуженията в православните църкви. Кажи му, отивам аз го казвам църквата, сестра Здравка е пак там. И казва, пак ми се казва в момента: Петър Велев да вземе двама свидетели и да отиде и да му каже това, което му е казал. Пред двама свидетели. Не знам защо. Бог си знае защо. Но в това време сестра Здравка покойната казва: и аз имам нещо. Мога ли аз да дойда? И ние отидахме с брат Димитър Поличев и Христо Петров и казвам: «Здрави, не заповядам». И той седи там с една на лифто. Викам: «Брат Петър, това и това ми се казва, така и така и така». «Вярно е, вярно». «Ама защо хули, бе?» Нали, Исус е навсякъде, във всяко място, където са събрани двама и трима, Исус е там. Какво стана православното? С Негово име. Чете се Евангелието, чете се Божие Слово, прославя се Бога, хвали се Бога, тия песнопения, плесва Александър Невски, чуй какъв чудесен хор има, прославят Бога. Как може това нещо да го хвалиш? Не, аз това, дето младиците си слагат разни килимявки, разни, вика такива, корони. Апостолите не са слагали корони. Ама викам, тия корони Бог заповяда на Моисей. Да се изработат. Как да се изработат и да се сложат на главата на Арон? И той е свещеник. И те са направени по този образец. И ти хвалиш сега това, което Бог казал на Моисей. Ама апостолите не са носили корона. Ама виж кога, апостолите не са свещеници. Те са апостоли. Те са апостоли. Ама апостол Петър казва: вие сте свещеници. Ама вие ще сте свещеници, Бог да го слуша. Да, не сте. Сега като сте пълни с грехове, какви ще сте? И тогава сестра Здравка казва: «Брат Петре, и аз ми си казал за тебе, ти си учил, проповядвал си и учил хората да не почитат света Богородица». И той казва: «Ами няма, ами тя не е спасителка». И тогава Димитър Колича му казва: «Брат Петре, какво говориш? Но тя не е спасителка, но е родила спасителя». Може и да говорим против тая, която е родила спасителя. Е така си оставам и иска да се покая и след два дена си дни. Петър Борн проповядваше със сила, моли се за изцеление на болни. Затова внимайте какво говорите и какво слушате. Не ги слушайте тие, които ви казват пърнете и комите. Не ги слушайте. Защо? Защото Исус казва.
Нали, те взимат едни богчето там богове, нали, че Бог не живее в ръкотворни храмове, защото имало храмове в Атина и казал там, които са се продавали. Ама тия храмове са били на Юпитър, на Венера, на Сатурн, не са били храмове, такива храмове. Защото Бог обитава Божия храм. Това го казва Исус Христос. И го казвам аз. Той казва. Когато ги обвинава фарисеите, ако се закълнеш в златото, задължаваш. Ако е в жертвеника, не. Ако се задължаваш в храма, не се задължаваш. Ако се закълнеш в златото на храма, задължаваш. И той лицемери и ги знаете за какво става. И казва. Който се закълне в храма, кълне се в храма и във всичко, което има във всичко, което е в храма. Защото всичко в храма се освещава от тоня, който го обитава. Това го казва Исус Христос. Не може Бог да обитава Александър Невски. Не може, може. Бог обитава и това място. На всяко място, където събира. На всяко място. Казвам ви, и в евангелски църкви, внимайте, защото пак взимат някой другата страна. Аз съм сънувал сън, че на Бачо Киров стои един звърт ангел. На доктор Лон стоят ангели. Пред Александър Невски стоят ангели. И един много голям херовим с крила на стълбите над Александър Невски. А, това са идоли. Никакви идоли. Не си давате сметка какво говори. На всяко място, където са събрани, сега онзи ден там, нали, имах един сън, излизам, не знам дали беше от Болена Ливада, и двама войници стоят. Войници, аз знам, че са ангели. Сега не ги видях като ангели, но тия двамата войници ми отдадох чест. И аз излизам, те ме поздравя. Това са ангели, които стоят на врата. И като ходиш или викаш там, това е капище, ами после се пищиш, защото разгневяваш Божиите ангели. Това е отклонение в другата страна на гордостта. Това идва от гордост. Сега аз ви казах, че сънувах сън, че работиме нещо. И идва там един мъж и казва: ти защо не си отишъл в университет да си вземеш изпит? Викам, аз не съм студент да вземам изпит. Абе, отивай в университета да си вземеш изпита. Аз не съм студент, какви изпити. Обаче научих, че там има някакви, брат Тодор ще обясни, какви са събрания от различни деноминации, нали, за да може нещо да стане, да се обединят християните. Нема да се обединят. Това е само отчитане на дейност. Нали. Ние ходихме там, Калин Михайлов говори нещо за... Но говорят не така, но трябваше да отида. Трябваше, защото аз бех си намислял какво да им кажа. Католици, обичате ли протестанти? Те не се обичате ли протестанти, обичате ли православни? Православни, обичате ли протестантите и католиците? И сектанти, ли са сектанти? Много хубава такова. Беседа имаше в неделя. Неделя един свещеник говори и казва: всяка деноминация, всяка църква, която се капсулова, става секта. Православна ли, католическа ли, протестантска, капсулова ли се, тя става секта. Защото няма общение. Не може. Отрязваш една ръка и я слагаш некъде и я пазиш. Тя не е вече в тяло. Която ще да, като свещеник го казва. Щом не общуваме с другите, а ни е страх от тях, или ги хулиме, как ще хулиш Христовото тяло? Сега хулиме католиците и онзи ден вчера е. Не знам дали сте гледали, аз не съм гледал по телевизията, но чух по радиото. В Португалия канонизират трите овчарчета, на които се явила Света Богородица. И не пророкувала
за събитията, които ще станат пред Втората световна война. И всичко, което те очакват, са казали, сте изпълнени. И папата отиде там да ги канонизират. И на тази канонизация са присъствали 1 милион поклонници. И ние казваме, те католиците не са християни. Еми те не са, ама отвърляш 1 милион твои брати и сестри. И се изолираш. И се капсулуваш и загиваш. Загиваш. Какво да кажа на тия брата и сестри? Обичате ли протестанти? Братя на православни, обичате ли протестанти и сектанти? Обичате ли ги да лъжите? Защото Исус казва, обичате враговете си. Ако дори протестантите са врагове на православните, обичате ли? Ако православните са врагове на протестантите, протестанти, обичате ли? Ма те не са пълната истина. А не се знае кой е пълната истина. Нали казахме за монсеньор Ройко, аз му казвам, мога да се моля за тебе, защото е писано по-малки се благославят по-големи. Той е епископ. Той е коленичал пред мен. Искам да се помоля плод на кръка. Викам, не мога да се моля, ти си епископ, аз съм мирянин. Не се знае кой е по-голем, кой е по-малък. Бог знае. Той е човек, епископ се смири и коленичи. Пред мен е един грешник. А ние казваме, те не са в истината, бе, те католиците не са в истината. Не какво ние мислим за тях, а какво Бог ще помисли за тях. И коя жена от вас може да се сравни с майка Тереза, да речем. Ай, може ли се сърви? Отива при някакви болници, гриви за него, докато този човек си премина. Моли се, къпе го, храни го, докато си. Отива при друг. Търсат е там журналисти. Имам работа. Имам работа. Е, подигравате журналисти. Е, аз да не съм майка Тереза. Аз да не съм. Ама, аз вярвам, че тя свети в небето. Това е. Дали е католичка? Казвам това от първо убеждение. Сестра Костадинка Панова беше дяконица в методистката църква. Протестантска бе. Когато тя почина, отлетя в небето с бели дрехи. Видяха в сън. Пастирите стояха на площада на авиация. И тя беше между нас. И изведнъж цялата блесна в бели дрехи. Отлетя горе в небето. Зад един облак изгледнаха две монахини, католически, така я немаха и я скриха. И един от братята, да му кажа ли не знам, председател на 50-тия съюз, каза, братя, едва ли ние ще отидеме там, където отиде и страшно сварим. Ама аз съм го служил, като той е тълвел, там и е капал. И е наранял. Едва ли ще ми евангелска християнка. Тя се е обрекла да служи на Бога, мъж не познава, не се е женил, не искал. Отисна в Америка да следва училище за дякониси, се върна и на мене ми казва, отидех в петицата с една гонена сестра, Костадин или какво става? Брат Петре, 70% от студентите в този колеж в Америка не вярват, че Исус е възкръснал. Каква работа има там? Не вярват, че е възкръснал. Какво да правят там? Георги Тодоров от 50-та църква, когато го ликвидираха, от затвора го изнесох умрал, аз чул глас, Георги Тодоров отиде в небето и го посрещнаха ангелите с арфи. Посрещнаха. Той е 50-тия християн. Сигурен съм за един монах, отец Козма, че и той е там. Защото днеска ме питаше брат Димчо, срещнал ли си друг такъв като него? Отиват подрошника, керамидите и това стъклата на църквата на манастирчето. Аз бех бригадир там в Нови Искър, строихме циментов завод.
но не съм ходил с тях. И те идват и викат, майсторе, абе ходихме на манастира и калугера, вича ни покани утре на печен лагер. Е в събота се ходи. А викам, ще отидем, защото ми показал човек, ни поканил. Отиваме ние там, наистина печен лагер. Обаче първо ми вкара в църквата и един от моите там работници, Лос Панчо, започва да пее там на клип. Той е бил певец. Неговата история е много голема, бил и в чуждестранния легион и така нататък. Обаче са отишли предния ден пияни и са хвърляли, са потрошили керамит и стъклата на манастир. Гледал ги е свещеника, това момаха, гледал ги е спокойно там на една пейка и накрая им казал, момчета, заповядайте утре на печен лагер. И те са, ще отидем или отиваме, отиваме, ама аз не знам тази история. Едно купченце до вратата на църквата, керемиди и стъкла. Те махме ние на масата, след службата, нали? Заседахме на масата, обаче моите колеги се гледат там в купче. И той ги прегърна и каза, а, това ли? Момчета, аз знам, че лукавия ви подбуди с нощи. Това съм много грешен и лош човек, обаче ми прощава. Щом аз и лошия човек ми прощава, сигурен съм, че и вие. Ако си поискате от Бога, прошка Бог ще ви прости, то... Ама моля ви се прости, ама ние бе пияни, ама не знам какво, прощаваме ли, прощаваме. Ама поискате прошка и от Бога. Печен лагер не беше с макарони, никога не съм дал печен лагер с макарони, но съм го запомнял. Е, един човек пита, друг случай имаш ли такъв некой? Такъв случай няма. Един ден говореше един пастир, против православните и до мене стоеше Христо Власев, ето ти го знаеш, и здрави. И той вика, искаш ли да именно чупиме стъклата, вика да видим дали ще ни покани на печен лагер. Вика, дали ще ни покани? Той вика, о, веднага ще извикне, вика милицията да ни арестува. Това е християнство. Една сестра е казала, Димчо ми разказва това случай в горницата, в това. Некъв човек пътувал в рейса и... Али си иде, бе, кво се моташ, бе? Обаче човека бил немощен, не може да слезе. И отзад е, като ви изрите, лоя панал от мъжко от рейса. Обаче той си изтупал така. Нито го погледнал и си тръгнал. И тази сестра чула глас. Такива християни са ми угодни. Да не отвръщат на злото със зло. Ние ще го направим. Що не бъде, бе, как си не бе, бенага, бе, мой да го набием. Не отговаряй на злото със зло. Ако те ударят един шамар, обърни другия. И аз казвам това и свършва. Един ден съм моля и казвам, Господи, не мога сега това. Ще ти изпълна всичко друго, обаче ако някой му дари един песник от тази страна, не знам, няма да мога да се въздържа. Няма да мога да издържа, да се обърна. И носа две, бех у сестра Вески, носа две чанти с книги. Там беха напечатали по пътя към Исуса, Жоро беше печатил от първите. И ги носа така. И идват два-трима младежи, един е като се изорти. Ама аз не виждам, гледам да не се спана. Като ме друса тук и стои и ме гледа. И аз викам. А аз го казах, че няма да мога да го направя. И държа турбите, викам. Момче, аз съм християнин, може да му удариш от друга страна. И той засегна и ръката му е такава. И гледа, оплашен и побегна надолу и си отиде. Не ме удари втори път. Ама това иска Господ. Къде сме, братя и сестри? Какви християни сме? Къде сме в изпълнението на Божите заповеди? Ама елементарните заповеди. Не големи да ставаме богослови, не знам какви да се говорят, велики работи. Те са елементарни работи, тези, които Господ казва. Това, което иска за тебе да правят, не го правите.
Това, което искаш другите, прави го на другите. Прави го на другите. Искаш ли да ти помогне комшията или някой от когато имаш проблем? Искаш. Ама когато он има проблем и той те търси да му помогнеш, ами иди му помогни. Това е християнството. Да се чувстваме като брата и сестри. Добре, предлагам само тази жена, Мария се казва, която е започнала да припада, но аз ви казвам, не мога да се моля за нея. Нека се молиме Господ да открие каква е причина. Защо ми забранява да се моля за нея? Сега има хора, за които ми е забранено да се моля. Али Господ ме е предупредил и няма да ме чуя. И ако реша да се моля, веднага да хваща за гушите тук. И не мога да говоря. Тия хората пранк масони. Това съм чул, когато не се моли за пранк масони, защото са виновни за проливането на реки от човешкия кръв. И ние бяхме с брат Димчо, един Бойко каза, че е масон, втора степен, нали, малък, нали, втора степен, и тогава аз му казвам, няма да стане. Няма да стане ме, за жена му е парализиран. Бог ме е предупредил. Извикаха ме двама оперни певци, мъже оперен певец и жената оперен певец, 16 годишен младеж, болен от рак на гръбна, 630 човешки. И когато отидах при тях, чух масони, няма да ги. Те дойдоха на Първа Евангелска, молихме се, там се моли църквата, нали? И една сестра дойде при мен и вика, брат Петре, имам откровение за това момче, може да ти го кажа, къде се? Но настърни ама, да не чуят родители. Отивам настърни и казвам, брат Петре, Святия Дух казва, това момче няма да бъде сред, викам, знам. Знам. Разбирате ли? Ако има такива между нас, бягайте от масонски полуши. Спасявайте. Виновни за проливане на реки от човешка кръв. Да не се чуди. Добре. Казвайте нужди. Теди, как си? Котарака, имам един котарак, ти го познаваш, ама прави флик плаци, бе, на предно салто, задно салто. Един конец съм намерил такъв и като го под мама така и като го дърпна, ама изведнъж го върна назад и той назад. Оп! И вчера панах по гръб. Чували сте, че котка по бъде? Направо се пилснах по гръб. Пипнах му после гръбнака, викам, бе, каква котка си ти, бе, не знаеш ли, че котка по гръб не пада, бе? Има коремче, той е. А? Има коремче. Обаче много ме тормози, миня. Цяло да не спи и нощно време почва да ми говори. Брат Петре? Да, искаме да благодарим на Бога, защото църквата се моли да го приема в детска градина и го приеха там, където Исус. Слава на Бога! Виждате, молите се, Господ действа. Господ действа. Имаше много желаещи, но... Кажи, сестра. Аз поставям нужда да ме страх краси. Дато си постъпва в болната и дато ти изписа, бе да изцелен. Говорите си операция на стомашна херния, заслабен лъж, което не е в мените трудности, защото е много скъпа. Не може и по обикновен начин да се направи операцията. Сега е вкъщи малко да се такава шкурови, защото е притеснена. Нека да вземем нуждата на тези сестра Краси. На Краси от Левски. Красимира. Левски, го. Да. Тя е самичка миличката там. Да се молим за тази. Много да се молим. Много се молете в личка. Самотна женица. Ето такива има служба. И от помощ и така. Напрати от Лески. Не знае. А имаш информация за карта, да. Ама за карта имаш информация. За карта. Не може да се разбере това. Благодаря.
Ами ако не има... А, кажи. За повече разбирателство между тях и за сина ми, за дъщеря ми, карат се, пошляпват се. А, двамата е един? И двамата, да, между тях, и на дъщеря ми, и на сина ми. Да. Ама да нема някой да ги добива. Да ги настройва. А, не. Те сами си... Постоянно нещо си... Може би дявола ги настройва. А, да. А, да. Но внимавайте, страшно е това, нали, писанието казва седем неща мрази Господ и едно от тия седем неща е човек, който настройва брат против сестра или сестра против сестра или брат против брат. Това Господ го мрази. Когато се карат двама братя, постарайте се да им кажете и на един, и на другия да се опомнат, да свестат, да се... А не отидете при един, сестра ти е така, брат ти е така, това брат е... Защото е страшно. Господ иска брат и брат, сестра и сестра, брат и сестра да живеят в мир, да си помагат. Това е Божията воля. Обаче ние знаем, ето сега има, нали, един брат, мирички, от Горна Оряховица, нека ме чуе. Поважда ми се на Димче и на други и постоянно се оплаква от брати. Но той ти е брат, бе Сашо. Разберете се, аз не съм нито адвокат, нито съдя, не мога да направя нищо. Разберете се, вие сте братя, бе. Не се настройвате един срещу друг. Добре, друг брат Христо. Аз, Петре, аз не мога да те задължавам да се молиш или те задължавам да се молиш. Само ние знаем, че където двама или трима събрани, Господ е тук. Представям нуждата на българския народ. Това не е голяма притеска. На основание 1 Тимотея 2 глава. Господ е избрал властниците и ги поставил, как се помни до този момент, но влезох в интернет и видях, че в правната комисия на Народното събрание и тие, които са там енергетици, са старите хора, значи те си по стари начин разсъждават, Господ да ги вразуми, да разберат, че Той им е дал властта и да мислят за целомасите. Моите нужди, Господ ги знае. Да, брат Христо, не искам да връщам към тия неща, но вчера ми казаха, че едно семейство, там до Петеки в Шета живеят, не са си плащали фармото 10 години и са натрупали около 10 000, колко са били. И са дали апартамента под нами и са заминали за чужбина. И сега ми е дошло съобщение, че трябва да платят 20 000. И всичките тия, и са ходили, съдили са и топлификация е спечелил дел. И те какво ще правят сега с тия 20 000? Не са плащали 10 000 ни вода, ни ток, нищо, а са ползвали. А тока не мога да ни ползвали. Това са наематели. Ами 20 000, казаха 20 000 си го съдили. 10 000 лихви. Разчитали са на давност. Разчитали са на 3 годишната давност, че като мина 3 години не си плащал и ти са прощават. А, дете, ти прощават. На 3 години ти прощават, на 3 години ти прощават. Аз не говоря за пари, говоря за правдата Божия и Неговата милост. Нашите закони, които от 27 години имат данни в интернет, имат дълно съвето, че нашите закони са направени така, че извадена думата правда, справедливост и обслужат власт имащите сили, силни, а сиромасите са тъпкани. Затова те носят отговорност тия хора. И ме бе страх, както те ти дадено, какво ще правят утре, като ги на съда ги повикат. Ти, там, ковеше законите, съобразили ги за вечния закон? Не съм. Голяма сигурност. Затова ти казва, че трябва да се молим за тях. И словото казва. Молете за всички човеки, молчи, молете се. За цари, които са високо поставени. Аз представям пред небето и никой не дължава да се моля. Ако желаеш, моли се. А, ви сега, брат, какво да се молим? Това, което става в България, се знае, че... За Божията правда и милост. Ами, значи Бог да ги махне оттам и да сложи правда. Не може Господ да ги махне. Той ги поставил да се молим да ги търпим. А, дали ги е поставил правда? Като да се може да е милиона и половина в комунистите, как ще ги махне? Как ще ги махне? Не, не, вижте сега, пак стърнахме по... Светския дух. Да. Ще се молим за защитите.
Трябва да се молиме за президента, трябва да се молим за министър-председателя. Трябва, и страми ще ви каже в как те евреите говорят от техния министър-председател. Това любов, обича си министър-председател. Ама и той ги обича. Нали? А вие вика това, Бойко, що не го обичате? Обичате ли го Бойко? А ако да го обичате, Бойко? Ама обичайте го и тогава нещата ще тръгнат. Ако се обичате, министър-председател. Да се молим за Теодора и Лиана, които работят в чужбина. Едната е дъщеря ми, нали? Да. Това е за Теодори защита... и Лиана. Лиана, да. За защита от нападения духовни за привличане към Господ. Да, добре, в чужбина ще бъде. За едно дете, което е правнуче на наша първа братовчетка, е продуцина в тази. Внучката била нещо много тежко болно, издринало се, не знам какво е Господ да провисли това детенце, но най-вече за братовчетка ни да я привлече към себе си, да я готне, да се обърне, защото страшно е без Бога. Ние се молим за нашите родини, дай Боже Господ. За женещата, да зачача и да научи мисли. А за моята приятелка ще трябва да се молим. Да? Моята приятелка, която... която вчера похули Бог. Тя има наранено и сърцето, защото детето ѝ умря на 22 години. Млад мъж, хубав, току-що завършил, треньор. По плуване влезе в басейна и не излезе от басейна. И никой не разбра защо умря. И тя мисли, че Бог е виновен, че Бог и го е взел. И така е настроена, много, много зле е настроена. И понеже нейният брат в момента е болен, много тежко болен, с метастази по всички органи и го чакат да умре. А този, нали, с него също сме играли едно време. И аз отидох много така настроена, много възторжена бях. Да, бяхме помазали кърпичка в църквата, носех за нея и за още една наша приятелка Нов Завет. И много такава одушевена. И понеже се молих за Божидар, и тя каза, аз отивам при него, той беше седнал, а той е в едно такова състояние, ни чува, ни види, от време на време погледа се изяснява. Но когато вчера отишла, той бил седнал и казал, сега ще гледам по телевизията волейболен матч някакъв си. Аз казах, ето това е отговор на молитвата. И като скочи и оттам нататък не искам да приказвам. И много лоши думи за Бог изречени. Еми това, което може да си кажеш, Господи, прости им, не знаят какво правят. Да, не знаят какво говорим. Бог да е до Господа, защото... Ако боли Бога, няма да стане. Бог поругав не бил. Да. Ще се изпълни Словото Божие. Ние не можем да променим Словото. Да. Бог поругав не бива. Аз съм свидетел на такива хора, една сестра ми, това Любен. Да псува Бога. И сина му загиби и той загиби. Мой колега, Костадин Коцев сега, да псува Бога, отиде командировка и го докара комара. Бог поругав не бива. Ние трябва да предупреждаваме. Бог не се церемони с човечета, са, нали, те си един човек, а какви човечета? Какви се ние пред Бога сме като мракове, даже не сме като мракове. И ще хулиш Бога и ще искаш кой си, какъв си. Ще хулиш Твореца си. Еми затова Бог и Шамаросът. Прости, защото не знае какво говори. Много бях огорчен, истината е... Сега ние може да се молим за брати, защото е в покаяно състояние, задължени сме, защото брат Христо често цитира, да се молим за всички човеки. Значи и за Божидар. Кажи Божидар. Ма не е това Божидар, то е... Искам да се покая, защото като малък много мръсни песнички съм пял. Да. И против Бога гнусни песни. Гнусни песни. И сега искам публично да се покажа за това нещо, защото съм сигурен, че това... За съжаление, децата се учат едни от други. Още манички се учат да псуват едни други и се правят на герои. Ще се молим за те, вярвай,
Господ ще даде ново сърце, нещата се променят. Амин. Добре, някой друг, аз се не ти лиши истина. Кажи там. Между друг трябва ми спит да съм малко по-спокоен, че съм много нервна. Да е стабилна, да уповава на Господ. Да уповава на Господ утре. Като има изпитание. Изпитание. Да, изпитание. Да се молим за брат Павел и сестра Теодора. И за всички нас, за всички прави. Еми, може тя да ви да бил артилерист и да е убивал. Белате. Господи, ето напред на времето и вярваме, че ти си посред нас, това, което си говорим, поделяме. Божието Слово казва, че се пише книга за тия наши разсъждения и затова трябва да внимаваме това, което говориме. Дали го говориме само за да се похвалим или го изпълняваме на дело. Но ние без Тебе нищо не можем да сторим. Затова Те молиме, ние желаеме, имаме желание да изпълняваме Словото Ти. Нашето желание е Ти да живееш в нашото щастие и ние да бъдем ръководени директно от Теб. Защото страшно и чудно е, когато Ти ни ръководиш, тогава е пълнота от радост. Затова Те молим и сега да ни посетиш от глава на глава, от сърце на сърце, да и ни изпълниш присъствието си и нека Твоята сила да мине от темето ни, главите ни до петите ни. И каквато болка и страдание има, изцери и премахни от телата и душите. Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи, ако има някой между нас, който е свързан с някаква демонична връзка, с окултни престъпления и грехове, ние Те молим да изгориш тези окултни връзки. Амин. И Твоите деца да бъдат съвършено свободни. Да разчупиш всяки окови, всякакви вериги и Твоите деца да бъдат пуснати на свобода. Молиме Ти за тази жена Мария, Господи, не знам защо ми спираш молитвата, не мога дори да и говоря по мирния договор. Молиме Ти да откриеш причината, да откриеш крепостта, зад която се е скрил болестният дух. Моля Те да откриеш истината, да ни дадеш сили да изповяда греховете си и да се покая, за да бъде спасена тя и душата. Амин. Тя има две хубави момченца. Ние Те молиме тази майка да я върне в живота, да отгледа дечицата си и да ги възпита във вяра. Молиме Те, Господи, сега за сестра Мария Штурм в Германия, в Хамбург. Това детенце, което сега се е родило, това пиленце, да стане християнче, да стане майка и да създаде семейства и да ражда християнче. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за сестра Елия и цари съвършеностито и на Тези деца. Радваме се, че Теодор вече е в детска градина. Молиме Те, Господи, за Кристиан и сестра му да не се карат. Господи, говори на един и на другия да се опомнат, да се свестят и да си помагат и да се обичат, а не да се налагат един на друг. И да мислят, че той е по-добър от онзи, а да си отстъпват, защото ако не се обичат, каква полза от добрината им. Ние Те молим за тези две жени, за които спомена брат Тодор Патриков, за дъщеря му и нейната приятелка в чужбина. Пази ги от всяко зло, помагай и Те молим за всички наши близки родини, които са в чужбина. Господи, помилвай ги, пази ги, ръководи ги, бъди с тях. Молим Те, Господи, за ония, които ги няма между нас, но са болни. Сега Те молим за сестра Красимира, Господи, трябвало и да направят операция вътрешна някаква херния, която много скъпа. Господи, не знаем защо стана така в България,
че са толкова скъпи обслужванията медицинските и дали това не е грабителство. Ти знаеш, Господи. Но ние знаем, че ти си универсален лекар и можеш да направиш тази херния да зарасне. Ето, Мариан твърди, че 15 сантиметра дълбока рана се е изпълнила с плът и тя продължава да зараства нагоре. Ние те молим, Мариан, ако и цариш се върше. Молиме те за сестра Иванка и сестра Йорданка от Гърция, да ги помолиш да укрепи здравето и силите им, и за Йованка от Сърбия. Ние чухме, че има малко подобрение или повече подобрение, не знаем за Йованка. Тя също има две хубави момченца, Господи, и тази майка я изцери. Мамри този демон на мултиплена склероза да напусне ръцете и краката и тялото и говора и тя да бъде съвършено здрава. Молим ти също за брат Йордан, който има подобни проблеми и причини, и цари ръката му, и цари ръцете му, краката му, говора му. Господи, пази го от всяко зло. Слава да бъде името ти. Молим те, Господи, за всички наши роднини и близки от дух и по плът. Молим те за Красимир, брат Димчо и цари. Господи, брат му Красимир, и го пази от лоши приятели и от лошото влияние на тия, които са около него. Благослови Господи и тази жена, с която помилва я, знам, че след като хули името ти и ругай, няма как да бъде благословена, но я смири, да се опомни, да се свести, ето тя е загубила сина си. Но смили се над брат и Божидар и укрепи здравето и силите му. Амин. На сестра Бойка и дай мъдрост да не произнася името Божие пред тая жена, която е богохулница, за да не се хули повече Божието име. Благослови, Господи, Твоите чеда, Твоя народ, сега те молим, души святи, със силата на изцелението мири, от глава на глава, от сърце на сърце, или пред цялото ни тело, и цели всичките ни болки и страдания. Благослови домовете ни, освети домовете ни, очисти домовете ни, Господи, и ни изобличавай, и ни помагай всичко това, което не ти угодно да бъде изхвърлено от нашите домове. Чуй молитвата на брат Христо. Господи, за добри законодатели, и не само законодателни, но и изпълнители на законите, амин, да бъдат, за да има правда, защото това е по Твоята воля. Ти желаеш в държавата да има правда, справедливост, мир, разбирателство. А там, където няма правда, където се върши беззаконие, където управниците стават грабители, където свещениците служат за пари, където пророци пророкуват лъжи и замазват греха с кал, там си ни предупредил, че ще има жестоки наказания и ще обърнеш празниците ни ни на тъгуване. Да не бъде това повече в България. Много пъти в България празниците бяха превърнати в тъгуване. Повече да не бъде смирисан от България. Господи, молим се за тия, които са с малки заплати, сиромаси, с малки пенсии, с малки социални грижи. Смили се за тях и помилвай ги. Сега те молиме за сестра Султанка, която е на около 60 години, не е имала. Работила е малко, гледала е деца, гледала е добитък, занимавала се и с други неща, мъжа и е бивш летец от гражданска авиация, имали са достатъчно средства и сега, когато са над 60 години, той решава да се развежда. А ние знаем, че ти си казал, мразя напусничество. Затова нейния мъж го притисни до стената и го изобличи. И ако има там някаква мандьосница или съблазнителка, разкрия
и революцията, която се вмъква в това семейство, и защити и запази това християнско семейство. Амин. Господи, милост за тия християнски семейства. Милост, Господи, и за тия, които желаят да имат семейства, благослови ги, помилвай ги, да намерят своите другари и другарки, да създадат християнски семейства. А те са много около нас. Ето вчера ги видях, около десетина вече на възраст, здрави жени, които не са женени. Молете да промислите за тях. Те може би искат, но не намират подходящи вярващи мъже. Молете, Господи, ти промисли за тях. Благослови ги и помилвай. Молим се, Господи, за ония, които минават през изпитания. Сили им давай. Амин. На Тебе да уповат. На Тебе да разчитат. Господи, помилвай. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святи и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на уста, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святия, Господа, животворящия, който от уста изхожда, комуто се покланяме и го славиме на рамо с уста и сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядва едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако има някакво откровение, говорете. Началото на молитвата, като се молеше за нас, да ни изпълва с сила, да вършим, не само да говорим, но да изпълняваме Словото ми. И така ми даде този стих: без мен нищо не може да строите. Какво точно, как не знам. Не можем, той каза една апостол. Без мен нищо не може да строите. За тази жена Мария, да,
виждам едно животно, така, ама виждам му главата, тялото и не мога да реча, какво е чувам? Глигам. Глигам, дива свиня. Така виждам му цуното му, даже тук трябва да има такова. То е и мръсно, и хищно, и лошо. Прасета в хола има една глига. И ти се моли там, не знам за коя жена там, защо остава България така там, защо е скъпото. И тогава си спомних, нали, това сега попадне, че преди време се каза. България, правото стана право на силния. Затова няма правосъдие. Скоро Господ Исус Христос ще се намерци. Понеже Неговото право е право на правдата, Бог е всемогъщ и непобедим, защо е горко на който воюва срещу Него. Да се намеси, но ние виждаме, че целият свят се обърква и наближава нещо, което... Еми той е казал, кога окончателно ще се намеси. Това че това казвам. Те са търговски дружества, защо е такъв... Услови светските работи, вече. Услови сега, като кажа нещо за управни се вера да света влиза вътре. Пише в първото му идея, втора глава. Молете за всички човеци, царе, които са високо поставени, за да помине тих и спокоен живот, пълно и чест и сериозност. Това е Слово Божие и нищо повече не казвам. Просто той представ... говори за болниците. И за болниците. Да, нека той да каже, брат Христо, ти се... Всички болници са търговски дружества. Ама, това ще му кажа вън, тук се говори Слово Божие. За Султан аз ще да те питам, добре, че ти ми каза, това преди години, когато се събирахме при тебе, брат Петър, тази жена и два там. Тя беше много натоварена, само това си спомня. Тя беше много ладана. Направо ти по-добре знаеш и се молих, не знам, че Господ се прослави този. Даже и мъжа има и два, и той говореше как е бил пилот и как е оцелял просто. Карал е някакъв голем американски самолет в Ирак, под наем, и по чудо останал жив. Защото втори му пилот там, който е бил руснак, вертолетчик, това само помна, и че това семейство, той е искал час по-скоро да се махне там, да си вземат някъде стопанство, как са си взели там, и се, мислите, Господ ми изпълнил, ама е сега... Това е правило да сложи в Иран, и беше в Иран там. Сега, тази жена беше обладана, и тя дойде долу, и сега, първи пилот от гражданска авиация, и нощно време не може да спи. Нападат ме песове, аз почвам да креща, караме по болници, занимават се с мен, никъде не имам освобождение. Говорих ми се, консултантка се оправи. Оправи се, тръгнаха нещата, деца, внуци, не знам какви, тя занимава с тях. Той се интересуваше и идваше на дружба от време на време. Поиска ми, нали бяха партили 7 покани за Берихин в Марсилия. И аз питах, има ли някой, който иска да замине за Марсилия? Той дигна ръка, каза, а, ето ти поканата, ходи в Марсилия, да слуша Берихин и така нататък. Сега обаче нещо се е случило и иска развод. Сигурно е на 65-6 години, сега сте разверени. Какво да ги правим? Еми ние се молиме, Боже, разуми ги. Тя не иска. Нали иска развод? И иска да купи някаква къщичка там, нещо да се отдели. А, за нея виждам сега, брат Петре, ръчна количка с едно коло. Ръчна количка с едно коло. Ами тя кара нещо, което... Нещо, някаква тежест. За Мария видях едно оръдие, отидох сложи в Втората световна война, което е с дебели железни колела и с много дебела цев. Прави да на Мария. Това оръдие може да означава, че срещу нея са изговорени много жестоки клетки. А де е стрела, а оръдие. Но може да означава, че баща или дядо и са били в тези артилеристи и са стреляли по мирни жители, където не трябва да стреляме. И сега целият дом е във много страшна ситуация. Но хората мислят ли кога са напротив, какво да правят. Тази човек се радва, като вият, че загиват повече хора.
от противника. Ето, тия фашисти ги изтръпаха. А тия фашисти, момчета са ги, Хитлер ги е мобилизирал и ги докарал в България тук. И ние ги тръпваме. И после, всяка капка кръв ще бъде извикана и изискана. Дали е на комунист, дали е на фашист, дали е на свещеник, дали е на антихрист, то не може да проливаме кръв. Ще бъде изискана кръв. И е възможно, не мога да кажа нищо, но Господ да даде. Прасето е символ на сексуалните моли, може тя да не е интегрална. Може баща и може майка и дядо и баба и да има такива и тия бесове да атакуват ручки. А това оръдие означава това. Ама стрелян и това оръдие ли само? Не, не, просто виждате. И така. Също имам още едно видение за нея. Един штангист, който си беше дигнал штангата на главата и падна заедно с штангата. Това е верно. Тя е претоварена. Тя е претоварена и може би тук тя се оплака от държа си, че освен нали, тия две дечица, освен целият дом и семейство, освен други задължения, освен в църквата има някакви там задължения, той е накарал също така да направи някаква, да организира някаква такава християнски, някакъв лагер за християнски семейства, да ги организират, да отидат на море или къде или на друго место и тя казал, не мога вече, не мога издишам, нямам сила. Абе, стегни се, можеш. Претоваряме. Така, за тези брати и сестра, които са в конфликт, един боксьор тренира с ръце. За внуците ми, не за децата ми. А, за внуците? За внуците, да. Е, нищо, не. Бог знае. Пак са ти деца. Да, да, да. Така да... За Мариан, с раните, виждам един Мики Маус. Мики Маус. Мишок? Мишката, да. Мишок. Некъв дух е. Некъв дух е. За Йоланка виждам жена в скромно светло кафяво облекло с забратка, с дълга кола с трехтилка. И дай Боже започне да работи. За тази майка, която е загубила сина си от Бога или не чула, сина и е при Бога. Ето се отдава. За брат Христо, за добро законодателство виждам абсолвент в униформа. Дълга ментал и шапка. И американците са така сумнични. Не знам защо. Тук в България мисля, че в някои университети също има такава униформа. Тези, които са изпитани, значи състезател ли е какъв е, но виждам конник на бял кон, просто галопира много бързо. И за символа на вярата, в края на символа на вярата, виждам един стрелец, който се цели с пушка. Боже речено. За, има една приказка, човек там му се явил един ангел и му показвал как ангела какво прави. И този запомнял съм това нещо, нали, че ангела е путнал едно дете от моста и то се става. Това е, да. Това е в преговора на православните правила, Светите правила, книгата сега. И сега, това е казано, защото на детето е.
И той му показва какво ще ще да стане тук разбойник, ще ще да стане това дете. Поради неразумието не възпитава детето, неправилно го възпитава и това дете отива в небето. А ако беше останал, ще стане разбойник, много какво ще ще да и ще ще се води в пада. Това ние не знаем защо. Защо си отиде това, защо си. Не знаем, Господ знае. Боже, ами Светлана. Нали Светлана? Ами Светлана отиде в небето. Исус и се яви, яви се 30 годишна млада жена и казва, Светле, не мога да се изцеля, защото много силно те привлича света и ти ще отидеш в света и ще погибнеш. И тя ми го разказва и казва, верно ли това? И тя се усмихва и каза, верно ли? Верно ли? Нали дедо е бил командир на партизанци. Няма начин да не е в народното събрание. И е тия закони, дето казва брат Христос, се заплете и отива в ада. Господ си я прибира и после аз се шарувам, не е до бели дрехи. Тя си я прибава, сега ще бе 30 години, ще бе 130 години, ако отиде в ада. Да. За пенсионерите. Има други, да. За пенсионерите и сиромасите, само да кажа един комбайн. За пенсионерите и сиромасите един комбайн. Еми ще има жътва. Ще има жътва и за сиромаси и за милионери. Амин. Духовна ли е жътвата? Господ ще ги прибере ли? Ама пенсионерите, да. Ще ги прибере ли? Ще ги прибере. Ама ще е духовна жътва? Еми трябва да се молим и правят Христос да не ги прибира. За Мария, брат. Да? За Мария. Мария. Мария, тъмнина и едно животно, което се движи така. Абе, вижте какво, ние ги подселяваме тия неща. Да ви кажа какво стана вчера. Отивам и почвам да поговорихме за вярата, това има нужда. И трябва дали да се отрече по мирния дом. И се отрича до някъде. И когато стигна то, отричам се от Сатана, направо ми бърза тук гласните струни, а там че това е Господ, защото не ми е забърк. И викам, не може, има тук грехове, защото ви не е очиста. Имате ли книги за изпаляне, имате ли други? Ама вика, тук е един Буда, но викам, как Буда ли вие? Ти си пастир, жена ти, пастирка жена, какво прави Буда? Ама тя вика, Буда е на тоя, на хазайка. Ма нема хазайка, бе, как ще спиш с образа на Буда? Буда е бил един момах, сиромах, там е учил хората да се обичат. Но това, което правят, това е лъжа. Сега е имало специална организация между тия програмистите. И в тази организация влизали само по програмисти. И организацията се наричала Диамантения Буда. Диамантения Буда, който щял да ги направи проспериращи християни да стават милионери. Е, Буда ли ще ги направи? И той мъже вика, ама той вика чугунен от Литка, той вика е заварен за перваза на терасата. И аз ще ти да ти кажа, като го ударих по главата, отвърх на това главата му, а да изпърнете му кутия до моментена. Добавяйте. Разбирате ли? Не може това да се дивя. Това е мерзост пред лицето на Бога. Ние ще почитаме тия хора. Ето, ние си не знам какви са сумани. Може да се отказваме от вярата си и сега някакъв Буда за пари. Така, брат Петър, и за жената, за внуците. Да. Един човек там, не знам, в оркестъра, как се наричат, има един деца удрят, като чимири и чимири. Чимири, да. Един, като треска си. Колко годишни? Те са от 17, от 17 ще направи най-големия. Всъщност, и на 17 вече не са деца. Еме да, обаче прачето му е на 10. Двамата се разправят. Другите са 3. И те пък са от 8 до 5. Те там се разправят пък и само се дразни и разправи. Нещо има в родителите.
Е, ли, има, са, значи това беше тъмнина и някакво животно. Да, запали. Еми, добре. Искам да ти кажа нещо. Алпинистите имат специален ритуал, алпинистки ритуал, по който се молят за тях, за да имат успех при изкачването на върховете. Така го сподежи един български алпинист, Атанас Катов. Един български алпинист, Панчо, взема иконата на Варга и реши да я занесе на Монт Еверест. И на около 3-400 метра под Христо, трупа го снега заедно с икона. Да. А другия един носеше иконата на Свети Иванец. Другия изкачи се на... И се върне. А, този Боян... Не ги знам. Обаче иконата е там на Маунт Еверест. А Ванга не можа да иде там. Затрупа я и не я и не. Затова има алпинисти и такива, има алпинисти и всеки си отговаря. Но той го казва, съм аз като... Добре, да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос да бъде с всички нас, с дома. Амин. Амин. С народа ни. Амин. С църквите ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. С църквата му в град София, амин. В цяла България, амин. И в целия свят, амин. От сега и до века. Амин. Амин. Господ с нас.